И богатите, и бедните имат интерес да търгуват, защото само чрез специализирането в областта, където сме най-добри, продуктивността може да е максимализирана. Но се подразбира, че трябва да позволим и на другите да насочат усилията си там, където са най-добри. А колкото сме по-продуктивни, толкова по-богати ще ставаме. За Третия свят предимствата от глобализацията са няколко. Първо, като рязват метата си, те разширяват асортимента на стоките и услугите за своите консуматори и по този начин упражняват натиск за намаляване на цените. А така се повишава жизненият стандарт. Второ, щом като урязването на местните мита е част от глобална политика за намаляване на митническите тарифи, по-бедните държави ще спечелят, разбира се, защото ще имат нов и по-лесен достъп до пазари на богатите държави. И трето, по-низките цени за местните консуматори, които са и работници, съчетани с приток от инвестиции и нови технологии, ще дадат силен тласък на местния бизнес. Никак не е изненадващо заключението, че развиващите се страни с открита економика отбелязват значително по-бърз растеж от тези с затворена економика 455. Но най-разпространеното в наше време обвинение срещу глобалния капитализъм не е, че придобивките му са неравностойни. Нито, че резултатите от дейността му са несправедливи, а че по негова вина се насажда глобална нестабилност. Ала думата нестабилност не бива да се смесва с думата стагнация. Няма политическа система, няма общество, които да са жизнеспособни без промени. Просто защото промените са източник на обновление. Тази истина въжи с най-голяма сила за свободната политическа система. За свободното общество, за свободната економика. Невидимата ръка на Адам Смит не е застрахована срещу внезапни и погрешни движения. От момента на своето раждане, капитализмът е минал през възходи и падения, опознал е рецеси и кризи, но никой до сега не е успял да предложи нещо по-добро от цикличното развитие. И това най-вероятно никога няма да стане. Прочутите вихри на творческа деструкция, както се изразява Джоузеф Шумпитър 456, бучат понякога и днес да леем сълзи заради тази истина, е все едно да оплакваме и могъщото творческо влияние на свободата. Но нестабилността, за която обвиняват капитализма, отива и по-далеч. Кризите в далечния изток и Русия през 1997-1998 година доведоха до изстрадана преоценка не само на Международния валутен фонд и на неговата кредитна политика, която си беше правилна, но и на цялостното представяне на глобалния капитализъм, което не бе съвсем ясно какво е. В тази преоценка се включиха бизнесмени и политици. Международният финансист и филантроп Джордж Сорос, например, се оплакваше, че възприетата система на международно кредитиране е в основата си погрешна, а МВФ е смята себе си за призван да е пази. Той твърди, че частният сектор е лошо ситуиран, за да разпределя международни кредити и призовава да се създаде корпорация за застраховане на международните кредити, чрез която да се гарантират международни заеми срещу приемлива лихва 457 а британският министр на финансите Гордън Браун от своя страна предлага нова конституция на глобалната економика – 458. Има обаче един въпрос, на който нито господин Сорос, нито господин Браун, нито многобройните им самишленици дават отговор – на какво се дължат проблемите на световната економика, на това как тя работи или защото и пречат да работи. Анализът на случилото се в далечния изток и Русия показва, че е имало съвсем основателни причини инвеститорите да се изплашат причини, свързани с многобройни недостатъци в правителствената политика на тези страни. Липса на прозрачност, клиентелизъм и корупция, корпоративни интереси, изкуствени разменни курсове на валутите, тези и други местни фактори от подобен род доведоха до кризата. Слабостите бяха посочени, но тях не ги бе създала заразата, за която различни економически коментатори толкова красноречиво говореха, докато валутни курсове и цени летяха надолу. Това бяха класически проблеми, породени от правителствени, а не от пазарни провали. Възниква естествено въпросът защо е било допуснато тези проблеми да се задълбочават и защо толкова много международни заемодатели и инвеститори са си затваряли очите. Въпрос, който ни води директно до вратата на Международния валутен фонд, подобно на Световната банка, но в по-голям мащаб МВФ е успешно се преоткри и нищо не ни гарантира, че трикът няма да бъде повторен. Фондът беше създаден в рамките на системата от Бретън Уц за фиксирани разменни курсове с цел да помага на страни с краткосрочни дефицити в текущите им сметки ако първоначалният план бе спазен, МВФ трябваше да прекрати скромната си дейност още в края на 1973 година, когато на системата за фиксирани, ала приспособими разменни курсове беше сложен край и на валутите бе позволено да плават. През 70 80-те години обаче фондът откри за себе си нова роля. След като цените на петрола се вдигнаха, той се зае да рециклира приходите на страните-производителки. Нагърби се с ролята на съветник на развиващите се страни и започна да отпуска заеми, за да улесни приспособяването им към препоръчваната от самия него политика. Замеси се в кризата с дълговете на Латинска Америка в началото на 80-те години, след което пък още по-ангажиращо се намеси, наред с Америка, в финансовата криза, която се стовари върху Мексико през 1994-1995 година. Заемите от Международния валутен фонд и от Съединените щати, отпуснати на Мексико, бяха изплатени и положението бе стабилизирано на висока цена за мексиканските граждани. Но събитията всъщност изпратиха важен сигнал. Чуждестранните банки и финансови институции бяха ефикасно изтикани в страни. Доверието в тях сериозно пострада и се появиха съмнения, че са способни да поемат риск. Както коментира един експерт. Лошото на мексиканската програма бе това, че като цяло тя допринесе да се затвърди убеждението, че международните банки се ползват от спасителна мрежа, каквато инвеститорите и купувачите на реални активи в чужди страни нямат. За банкерите и инвеститорите сигналът беше ясен 459. Така се развиваха нещата преди кризата в Русия и Азия. Ролята на МВФ в тази криза може и трябва да бъде критикувана. Но най-важното, което не бива да се забравя е, че породеният от предишни интервенции проблем, който бихме могли да наречем хазарт с морала, изигра важна роля в случилото се. Последвалите масирани интервенции увеличиха риска от бъдещи безотговорни заеми и вложения в нездравословна среда. Какво тогава е значението на Международния валутен фонд? Той с положителност не полага основите на нова международна економическа конституция нищо не се е случило през последните години, а и нищо няма да се случи за напред, което да оправдае разширяването на сегашната роля на фонда. Обратното, има много сериозни аргументи в полза на тезата, че той просто трябва да бъде закрит, както енергично настояват специалисти като Джордж Шулц, Уилям Саймън и Уолтер Ристън. Според тях, в сравнение с мащабите на международните валутни пазари, където ежедневно се търгуват около 2 трилиона долара, заемите от МВФ са направо незначителни. Фондът обаче се оказа удобен инструмент за неразбори в международните инвестиционни пазари. Специалистите заключават, че МВФ е неефикасен, ненужен и е отживял времето си 460. Има, разбира се, и такива, които казват, че Международният валутен фонд може да остане, но само ако се реформира основно, като престане да бъде източник на дългосрочни заеми, като отпуска кредити с почти наказателни лихви, тъй, че правителствата да идват при него само в краен случай и като ги дава само на страни, в които липсват утвърдени банкови стандарти 461. Алан Уолтерс предлага фондът да престане изобщо да дава заеми и да се ограничи с преценяване на кредитния рейтинг на членуващите в него правителства, а евентуално и на правителствените агенции 462. Тези предложения имат основание, но решението, което мен... Лично никак не ме привлича МВФ е да разширява функциите си. Това, разбира се, не означава, че съм враг на международните финансови институции. Много е важно, например, Международната търговска организация да действа ефикасно. Свободната търговия е най-добрата политика за всички, тя е най-добрата политика и за всяка отделна страна, но е факт, че производители и зависими от тях политици го забравят. Както казва Адам Смит, на народите се е внушавало, че интересът им е да докарат съседите си до просеш като яга. На народите им се е внушавало, че трябва да гледат с завистливо око на благоденствието на онези, с които търгуват и да приемат тяхната печалба като своя загуба. Докато от интерес на преобладаващото мнозинство във всяка страна е да купува каквото иска от онзи, който го продава най ефтино 463. Такава е човешката природа, че гласът на търговския протекционизъм никога не е бивал заглушавай. Какво ни остава? Средна точка, трябва да се радваме на световния триумф на капитализма, краягален камък, на който е свободното предприемачество. Средна точка, трябва да направим така, че свободната търговия да предостави ползите от него на всички народи по света. После слов. Тъй като основната тема на тази книга трябваше да е не друга, а властта, някому може да се стори, че не съм отделила достатъчно внимание на хората т.е. на тези, заради доброто, на които се упражнява властта. Но всеки, който има амбицията да застане начело на народа си, не бива никога да забравя, че политическият пост е преди всичко доверие. Всъщност, властта е най-висшата форма на доверие. Няма значение къде. Дали в Съединените щати, където ние е народът, е признатият суверен, или в Великобритания, където ние е монархия задължението на политика, а още повече на държавника е да служи от начало и до край. Думите ми може да прозвучат тривиално и банално, сякаш правя реверанс пред духа на съвремието. Защото общественият живот май наистина отглежда у хората навик да обръщат гръб на заредените с отговорност думи. Днешният политически лидер позира като човека от съседната врата. Но това действително е само поза. И трябва да е, защото веднъж след като човекът от съседната врата отиде на Даунинг Стрит или в Белия дом, или в Елисейския дворец. От същия този миг той престава да е човек от съседната врата. Истина е склонността на политиците да забравят задълженията си, след като са били всмукани в редовете на националния елит, и тя въжи до днес, а може би се е и засилила. Никога политиците не са се занимавали толкова много с хората от своята среда и толкова малко с останалите, както в наши дни. Никога не е имало толкова много международни форуми, демократичните задръжки пред парламентарната отчетност никога не са бивали по-слаби. И никога изкушението да се забравят корените и принципите не е бивало толкова силно. Президенти и министър-председатели сега трябва да се борят както никога, за да не литнат над досадите на ежедневието. И е голяма вероятността, мнозина да престанат да се съпротивляват на съблазните. Тази вероятност избирателите са длъжни да забравят. За да се поддържа у политиците съзнанието, че са длъжни да се отчитат пред народа, изключително важна роля играят, разбира се, и институциите. В Великобритания и Америка се развиха две до някъде различни демократични системи, но и двете доказаха своята стойност. И все пак, и най-добре структурираните институции не могат сами да гарантират демокрацията. Това е полука, която се потвърждава от опитите да бъдат трансплантирани семена на свободата в общества. Където условията не им позволяват да покълнат. Подобни опити са обречени и може да се окажат дори опасни. За да живее свободно, едно общество трябва да притежава критична маса от индивиди, които знаят какво е свобода. А това познание не се получава от четене на книги, то идва след като човек вече си е създал навици и мироглед благодарение на които поддържането на свободата е възможно. Или казано другояче, един свободен политически, економически и социален ред изисква преди всичко свободни мъже и жени, тъй че не е достатъчно гражданите на една свободна страна да спазват буквата на закона. Сляпото подчинение е неуместна а понякога и доста крехка основа на свободното общество. Свободните хора трябва убедено да спазват онези добродетели, без които свободата би била невъзможна. Те трябва да имат такова гражданско поведение, че животът да тече без прекалена намеса на държавата. Трябва да бъдат способни сами да мислят и действат, сами да поемат отговорност. Трябва в истинския смисъл на думата да бъдат личности. Огромен товар от критики се стоварва от години върху индивидуализма. Това продължава и днес. Приема се, че индивидуализмът е синоним на егоизъм, твърдение, за което вече казах какво мисля и надявам се да съм го опровергала. Но главната причина, поради която властимащите, които мразят индивидуализма, са толкова много, че именно индивидуалистите най-често се опълчват срещу злоупотребите с властта. Част от обяснението, защо англичаните успяха да направят живота си свободен, се съдържа... Обедена съм в факта, че нацията ни роди и отгледа достатъчно екземпляри от чепатата и работа порода на индивидуалистите. Знаем кои са те. Това са хората, за които се казва няма друг като него или че имат характер. Понякога ги назовават труден потребител, а не рядко и проклет досадник. Тях не можеш да ги причислиш към определена социална категория, нито да ги приобщиш към изпълнението на програми. Те ядосват социалистите като никого друг. Ние обаче се нуждаем от такива индивидуалисти във всички сфери на живота, така както мидата се нуждае от песачинка. Няма ли песачинка, няма перла. Нашата увереност, че не колективът, а личността е източник на вдъхновение и че тя движи прогреса, е вкоренена дълбоко в миналото ни но разбира се личностите е трябвало да си сътрудничат, за да успеят да наложат и поддържат правата си срещу властта на държавата. В усилията си да разбера какво точно е направило от англичанина, а после от британеца, а после от колонизаторите на Америка, а после от англоговорящи по целия свят личности, така дразнещо верни на свободата така опорито борещи се срещу неправдите, така неотстъпчиви, когато искат справедливост, стигнах до заключението, че трябва да се върна към 15 юни 1215 година. Тоест, до Ранимит, в една гореща, тиха лят на утрин Денис, и аз посетихме Ранимит Медо 464. Бавно стигнахме до мемориала на Магна Харта, построен като малък гръцки храм, той се издига върху хълм с дъбове. Съграден е преди повече от 40 години от Американската адвокатска асоциация и тук можете да срещнете колкото американци, толкова и британци. Този паметник свидетелства за англо-американската близост и не бележи само една историческа местност. Макар точното място на прочутата, среща между крал и барони, довела до създаването на магна харта, да е неизвестно, тя положително е станала на някои от равните места на ливадата. Историците са изследвали с най-големи подробности какво се е случило тук. За наситените с напрежение разговори между загубилия доверието на поданиците си крал Джон, и неговите благородници, мястото е много грижливо избрано. Той е приблизително по средата на разстоянието между лагера на бароните и Уиндзорския замък. Откритата ливада е осигурявала защита срещу нападение от засада и е била, може би, най-подходящото място в цяла Англия за подобна среща между врагове. Джон не е имал нужда от пари. Бароните пък, заради собствената си сигурност, са имали интерес да възстановят бързо отношенията си с краля но не са били склонни да се задоволят само с решаване на непосредствените си проблеми. Беззаконията в управлението на плантагенетите вече са им дошли до гуша и те искат да имат гаранции за бъдещето. Така са били формулирани исканията на бароните, по които е било постигнато съгласие. После те получават окончателен вид в магна харта и накрая са оповестени в цялото кралство текстовете в Великата харта на свободите засягат практически дори банални въпроси от ежедневието по онова време. По въпроса за справедливостта обаче отиват още по-далеч. В документа се появява терминът «свободен човек» и привилегиите са дадени нему, но през следващите векове този термин вече се използва за по-голямата част от населението. Програмата на бароните добива значение, различно от повърхностните подобни искания на влиятелни поданици – на средновековни владетели другаде по света. Магна Харта става върховният и вечен символ на свободата в Англия. А лабароните от ливадата Франимиит са повече французи, отколкото англичани. Майчиният им език е френският. Те са груби и войствени и явно не са се интересували особено от средновековното понятие за социална съвест. Но макар и да не са били умели дипломати, упорито им да накарат своеволния монарх да приеме ограничения на властта си, настоятелното им искане от тук нататък, той да управлява според законите, а не с сила. Тяхното вдъхновено позоваване на общността на свободните хора полагат началото на традиция, която е жива и днес. И като всички велики традиции, тя е имала по-силно въздействие върху историята, отколкото участниците в първоначалното събитие са можели да си представят 465. Много харесвам стихотворението на Радиард Киплинг посветено на това събитие. Във Ранимиит, във ранимиет, Шумят тръстики в ранимиет. Какво разказват там стеблата, огъвайки се до земята? На тем забудят те водата. Смита за Джон от Ранимит. Във Ранимиит, във ранимиет, човек свободен в Ранимият, права спечели в оня ден, та да не си бит, унизен и от имот свой лишен, без съд законен да отсъди, подписана за да пребъде. Бе магна харта в Ранимият и щом монарх, или тълпата посегнат грубо над правата в Англия сред тишината. Шептят тръстики в ранимиит. А темза, тя добре познава. Тълпи, попове, кралска слава. Тя стътен шепота предава, за да се помни ранимиит. 466. Властта трябва да бъде ограничавана и управляващите трябва да носят отговорност. Силата не трябва да измества правосъдието, всяко човешко същество – има своята абсолютна морална стойност, която властта трябва да уважава. Тези принципи са заложени в политическата култура на англоговорящи народи. Принципите са основа на цивилизованото изкуство да се управлява държава. Те са нашия траен принос за бъдещето на човечеството. 1. Ноутс. Методизъм самостоятелна деноминация сред християнските църкви, възникнала първоначално като движение в рамките на Англиканската църква за духовно възраждане и чистота, основано от проповедника Джон Уесли, 1703-1791, а в последствие отделило се в самостоятелна църква, чието основни характеристики са методичност при изучаване на Библията, наблягане на личното общуване с Исус Христос, на човешката свобода и лична отговорност пред Бог – както и на засилената социална дейност. Бележка на редактора. Теософията представлява смесица от мистицизъм, християнска религия и мъдростта на изтока, от разум и безсмислици. Бел А. Широко движение, подето от римокатолическата църква, за обединение на всички християнски църкви. Като основни инструменти за това са диалогът, молитвата и споделено отбелязване на някои празници. Бележка на редактора, градските съветници или олдермани бяха непряко избрани членове на съвета. Те служиха точно определен период време и се избираха от пряко избраните в съвета. Това бе високо уважавана длъжност, която в последствие беше премахната. Бел А. Барбара Картланд 1901-2000, плодовита английска писателка, автор на голям брой романтични повествования и биографии, предимно с исторически сюжети. Бележка на редактора Денис Татчер. 1915-2003. Английски финансист и бизнесмен. Бележка на редактора. Куди и Грейс. Фере Преврат. Бележка на редактора. Антони Идън. Граф Ейвън. 1897-1977. Британски политик и дипломат. Консерватор. Министър-председател на Великобритания. 1955-1957. Наследил Уинстън Чърчил и предал поста на Харолд Макмилан. Бележка на редактора. Колеж за партийни кадри в Йоркшир, чието курсове и политически дискусии се посещават от всички, от редовните членове до министри в кабинета. Бел А. Морис Харолд Макмилан, граф Стоктън, 1894-1986. Британски държавник, министър председател 1957-1963 консерватор, собственик на едноименно издателство. Получава поста от Антони Идън на поста 1955-1957, заел го непосредствено след Чърчил, приемник Александър Дъглас Хюм на поста 1963-1964, бележка на редактора. За кораж на останалите, Фере, Бел, Пере, църква, която не поставя на високо място ролята на епископи и свещенослужители, на църковни организации и ритуали, за разлика от високата църква. Бел Пере, така преминава славата на Хъмфри. Лат, по аналогия с римската сентенция Сик, трансът, глория, мунди. Или, така отминава световната слава. Бел Пере, двусмислица, Фере Бел Пере, Едуард Ричард Джордж Хит, 1916-2005. Британски министър председател 1970-1974, консерватор, предшестван и наследен от Харалд Уилсън. Бележка на редактора. пейджър, малко мобилно телекомуникационно устройство за предаване на кратки съобщения или телефонни номера, известяващи абоната кой иска да се свърже с него, в своя рода първите мобилни телефонни секретари, разработени са през 1950-те. Но най-голямо разпространение получават през 1990, когато биват изместени от масовото навлизане на мобилните телефоните. В България са слабо познати. Бележка на редактора. За референдума, виж няколко страници по-нататък. Бел А. Джеймс Харалд Уилсън, Барон Риво. 1916-1995. Британски министър председател. 1964-1970 1974-1976 Лейборист, по време на чието управление британската економика започва сериозно да буксува. Негов предшественик е Александър Дъглас Хюм, на поста 1963-1964, а приемници Едуард Хит и Джеймс Калахан, бележка на редактора. По това време, Алан Уолтърс беше професор в Лондонския економически институт година по-късно замина на работа в Световната банка в САЩ. Както вече отбелязах, той беше мой економически съветник по времето, когато бях министър-председател през 1981-1984 и през 1989 година. Брайан Грифиц, по-късно ръководител на моя политически екип на Даунинг Стрит номер 10, тогава беше лектор в Лондонския економически институт – Година по-късно стана професор в университета в Сити. Гордън Пепър беше економически съветник в Гренуел и Ко и експерт по монетарна политика. Сам Бритън по това време, както и днес, бе главен економически коментатор на Financial Times. Бел А. Конрад Герман Йозеф Аденуер 1876-1967 Първият федерален канцлер 1949-1963 на Западна Германия, ФРГ. Християн Демократ, един от най-възрастните държавни ръководители в новата история. Наследен е от Лудвиг Ерхард, 1963-1966. Бележка на редактора Вили Бранд, 1913-1992. Канцлер на Западна Германия в периода 1969-1974, социал-демократ наследява на поста Курт Клезингер, предава властта 4 години по-късно на Хелмут Шмидт. Бележка на редактора. Източна политика. Нем. Бел. Пере. Хелмут Хайнрих. Валдемар. Шмидт. 1918-2015. Германски канцлер. Социал-демократ. Наследил поста от Вили Бранд в периода 1974-1982. Когато бива изместен на избори от Хелмут Кол. Бележка на редактора. Джеймс Джимми Ерл Картер, Р. 1924, 39-ти американски президент, президент, 1977-1981, демократ, заел поста след Джералд Форд и наследен след изборна победа от Роналд Рейган. Нобелов лауреат за мир. Хелмут Йозеф Михаел. Кол. 1930-2017 Германски канцлер 1982-1998, християн демократ, осъществил обединението на Източна и Западна Германия, наследява поста от Хемот Шмидт, предава властта след 4 мандата на Герхард Шрьодер. Бележка на редактора. Папа Павел VI Римско, роден в Италия като Джовани Батиста Енрико Антонио Мария Монтини. 1897-1978. 262. Папа, глава на Римокатолическата църква. 1963-1978. Приключил Втория Ватикански събор, довел до някои реформи в католическата църква. Негов предшественик и организатор на Втория Ватикански събор е Йоанн 23 Римско на престола 1958-1963 роден като Анджело Джозепе Ронкали, пребивавал като папски нунци в България. А приемник е Йоанн Павел Първо Римско на престола 1978. Бележка на редактора Йоан Павел II Римско, роден в Полша като Карол Юзеф Войтила 1920-2005. 264 папа, глава на Римокатолическата църква, 1978-2005 първият папа от славянски происход на Светия престол, провел някои реформи и активно допринесъл западането на комунистическия режим в Източна Европа. Негов предшественик е папа Йоанн, Павел I Римско, на престола 1978, а наследник – Бенедикт XVI Римско, на престола 2005-2013, първият папа, оттеглил се самостоятелно от Светия престол. Бележка на редактора Хенри Алфред Кисинджер – р. 1923. Американски политик от немско-еврейски происход, държавен секретар на САЩ. 1973-1977. Нобелов лауреат за мир за приноса му за прекратяване на вьетнамската война. Бележка на редактора. Джералд Рудолф Форд, 1913-2006. 38-и американски президент. 1974 1977 републиканец, дошъл в Белия дом след оставката на Ричард Никсън вследствие аферата Уотергейт. Бележка на редактора. Ричард Милхаус Никсън, 1913 1994, 37-ми американски президент, 1969 1974, републиканец, приключил войната във Виетнам. Сключил търговско споразумение с Китай, напуснал поста след аферата с подслушвания от Търгейт, наследил в Белия дом Линдън Джонсън на поста 1963-1969, сменен от своя вице-президент Джералд Форд. Бележка на редактора Хенри Кисинджер. Диплома си Нью Йорк 1994, страница 717. Това разбира се е едно прекалено опростено описание на концепцията. Книгата Диплома си съдържа по-пълно и задълбочено изложение на идеите на доктор Кисинджър. Бел А. Александър Исаевич Солженицин, 1918-2008, руски писател, дисидент, обществен и политически дец, изпратен на заточение, в последствие изгонен от страната, лауреат на Нобелова награда за литература, автор на Архипелаг ГУЛАГ. Бележка на редактора Николае Чаушеско 1918-1989, генерален секретар на Румънската комунистическа партия и президент на Социалистическа Румъния, 1974-1989, съден от извънреден военен трибунал за геноцид, въоръжено насилие над собствения си народ и други, разстрелян още същия ден заедно с съпругата си. Наследен на поста президент от Ион Илиеско 1990-1996-2004. Бележка на редактора Елена Чаушеско 1919-1989, румънски политически дец и виш партиен функционер, съпруга на президента на Социалистическа Румъния Николая Чаушеско, осъдена заедно с съпруга си от военен трибунал, и разстрелена още същия ден. Бележка на редактора Злорадство, Нем, Бел, Пере, типичен пример в това отношение, беше една статия в Wall Street Journal, 20 август 1975 година, която ми бе докладвана. Тя започваше така, надали на някого трябва да се обяснява, че Великобритания е болникът на Европа. Навсякъде могат да се открият предостатъчно доказателства за това. Статията описваше нашето положение. Съкръщаването на производството, ръста на инфлацията, кризата на индустрията, падащия и относително нисък стандарт на живота. Авторът размишляваше. Всичко това е много любопитно, тъй като Великобритания не беше доведена до това състояние след военна загуба, земетресение, епидемия, суша или каквото и да било природно бедствие. Британското неблагополучие е резултат от нейните собствени дела тя беше докарана до това състояние от съзнателно водената политика на нейното правителство, с която народът мълчаливо се съгласяваше Бел А. Ленард Джеймс Калахан, барон Кардив, 1912-2005, британски министр-председател на поста 1976-1979, лейбарист, предшестван от Харалд Уилсън и наследен от Маргарет Тачър. Бележка на редактора Роналд Уилсън Рейган, 1911-2004, бивш губернатор на Калифорния и 40-ти американски президент, 1981-1989, републиканец, победил в избори демократа Джимми Картер на поста 1977-1981, наследен от своя вице-премьер Джорд Буш Старши. Бележка на редактора Андрей Дмитриевич Сахаров, 1921-1989, съветски ядрен физик, един от създателите на съветската водородна бомба, правозащитник, критик на комунистическия режим, дисидент. Бележка на редактора Саид Рухолах Мусави 1902-1989, шиитски духовник, идеен ръководител на Ислямската революция в Иран през 1978-1979 година. Върховен водач на Иран 1979-1989 Бележка на редактора Натовско наименование на ту 22 м Свръхзвуков бомбардировач със среден радиус на действие и изменяема геометрия. Бел Пере Сайрас Робърт Сванс 1917-2002 Държавен секретар на САЩ 1977-1980 при президента Джимми Картер Бележка на редактора Збигнев Казимир Бжежински 1928-2017 Американски политолог Социолог и държавен деец от полски происход Съветник по националната сигурност на президента Джим Картер Автор на множество трудове по политически въпроси Бележка на редактора Йосип Бростито 1892-1980. Югославски революционер и политически деец от хрватски происход. Ръководител на бивша Югославия 1945-1980. Бележка на редактора Киро Благоев Глигоров 1917-2012. Македонски политик, партиен функционер и парламентарист. В комунистическа Югославия и първи президент на независима Македония. С мандат 1991-1999. Наследене на пост от Борис Трайковски. С мандат 1999-2004. Загинал при неизяснена самолетна катастрофа. Бележка на редактора. Потоп. Фере. Бел. Пере. Милован. Джилас. 1911-1995. Черногорски. Югославски политик, философ и литератор, първоначално убеден пропагандатор на комунистическата идеология, в последствие се превръща в нейн яростен критик и един от най-известните дисиденти в комунистическия блок. Влиза неколкократно в затвора. Бележка на редактора Слободан Милошевич 1941-2006, последният президент на бивша Югославия, първи президент на Сърбия. Съден от трибунала в Хага за разпалване на военен конфликт и военни престъпления. Приемник Милан Милутинович, на поста 1997-2002. Бележка на редактора. Коит, про, Куол, лат. Буквално. Нещо срещу нещо, т.е. възвръщаемост, удовлетворение по сделка, договор, споразумение. Бележка на редактора. Нашите намерения бяха формулирани в пет основни пункта. Първо да възстановим жизнеността на нашия економически и обществен живот, като овладеем инфлацията и установим справедлив баланс между правата и задълженията на профсъюзното движение. Второ, да възстановим предприемачеството, така че усърдната работа да носи отплата, успехът да се възнаграждава и да бъдат реално създадени нови работни места в условията на развиваща се економика. Трето, да укрепим парламента. И властта на закона. Четвърто, да окажем подкрепа на семейството, като помогнем на хората да станат собственици на домове, да повишим стандартите на образованието и да насочим социалните служби към ефективна помощ за престарелите, болните, инвалидите и наистина нуждаещите се. Пето, да засилим отбраната на Великобритания и да работим с съюзниците ни за защита на нашите интереси в изпълнение с растящи заплахи свят. Бел А. От Анго. Дай. Денят на десанта на съюзническите войски в Нормандия, 6 июни 1944 година, който окончателно обръща хода на Втората световна война. Бел Пере из поемата «Утринният вятър» стиховете преведе Б. Д. Да. Бел Пере, Уилям Франклин, Били Греъм, 1918-2018, е американски баптистки свещеник, известен с пламенните си проповеди и огромната публика, която събира на своите служби. Бележка на редактора Анциен режим, ФР, Старинен режим, Остаряла обществена уредба. Бележка на редактора Моята загриженост за точността на формулировките доведе до включване на фразата Сътрудничество в економическата и валутната политика в текста на единния европейски акт. Бел А. Ноел Малкам Понятието Суверенитет Център за политически изследвания Ноември 1991 година. Страница 10. Главната им грешка е, че не могат да разграничат власт от пълномощия. Това разграничаване е ключът към разбиране на законовата система. Който не вижда пълномощията като нещо различно от властта, той не може да има представа за закона, освен като за някакво просто прилагане на сила. Бел А. Патрик Месърлин. Защо е тази слепота? Търговската политика на Европейския съюз на Кръстопът, Център за политически изследвания, септември 1994, страница 46. Бел А. Рейсон Диапостров 3. Фере. Причина да бъде. Причина да съществува. Бележка на редактора. Такъв бе, например, случаят Кон Бенди от 1978 година, при който Френският държавен съвет направо пренебрегна решенията на Европейския съд, Постанови, че правото на общността не може да се прилага в това дело, засягащо обществения ред, и отмени решението на по-низшестояща съдебна инстанция, случайът да бъде отнесен в Европейския съд. Бел А. Признателна съм на Мартин Хау за тези две предложения, съдържащи се в неговия памфлет Европа и Конституцията след Мастрихт, дружество на адвокатите консерватори, юни 1992 година както и на други полезни и свежи идеи, които повлияха на мнението ми по тези въпроси. Бел А. Уилям Пит младши, 1759-1806, английски държавен дец, лидер на така наречения нови тури. Като министр-председател присъединява Ирландия към Англия 1801 година и насърчава различни антифренски коалиции в Европа с цел да бъде отслабена мощта на Франция като конкурент на Англия. Бел Пере Саддам Хюсеин, 1937-2006, иракски политик, несменяем президент на страната. 1979-2006, окупирал Ковейт през 1990, с което предизвикал войната в Персийския залива, а през 2003, заради подкрепа на терористични групировки, бива свален от международна коалиция на с САЩ. След което иракски съд му налага най-тежкото наказание. Негов наследник става кюртският политик Джалал Талабани на поста 2005-2014. Бележка на редактора. Солидарност. Полско обединение от независими профсъюзи, създадено в резултат на масовата стачка през септември 1980 г. в корабостроителниците в Гданск. По същността си е масово социално движение с антитоталитарна и антикомунистическа насоченост. До 1986 г. действа в нелегалност. Официално е легализирано през 1989 г. Един от основателите и пръв лидер е електротехникът Лех Валенса, в последствие първи демократично избран президент на Полша, 1990-1995. Бележка на редактора Вацлав Хавел, 1936-2011. Чешки драматург, дисидент и държавен дец, последен президент на Чехословакия 19 891 992. и първи президент на Чехия 1993 2003, сменен на поста от Вацлав Клаус на поста 2003-2013. Бележка на редактора Томас Барбингтън Макули 1800 1859. Английски историк, публицист, и политически дец. Бел Пере Борис Николаевич Елцин Р. 1931. Съветски и руски партиен дец, първи президент на Руската федерация, след разпада на Съветския съюз. Наследява поста 1991-1999 от президента на СССР Михаил Горбачов, наследене от Владимир Путин. Бележка на редактора Михаил Сергеевич Горбачов. 1931. Съветски и руски партиен и държавен лидер, последен генерален секретар на ЦК на КПСС и първи и последен президент на Съветския съюз. 1990-1991. Започнал радикални реформи и отворил страната за гласност и преустройство. Бележка на редактора Франсис Фукуема. Краят на историята. Нешанал интерес. 1989 година. В последвалите многобройни спорове понякога се забравяше фактът, че господин Фукуема бе формулирал своето предизвикателно твърдение така. Всичко това не означава, че повече няма да има събития, които да пълнят страниците на годишните обзори на международните отношения в Foreign Affairs, защото победата на либерализма все още е главно в сферата на идеите и съзнанието – но не е окончателно завършена в реалния или материалния свят. Налице е основателна причина да се вярва, че в дългосрочна перспектива именно идеалът ще ръководи материалния свят. Бел А. Виж памфлета на Джонатан Сънли Унгария. Триумфът на компромиса. Институт за европейска отбрана и стратегически проучвания 1993 година. Бел А. Тези въпроси са разгледани от Нил Мелвин в раждането на новата руска нация, Кралски институт, за международна политика, 1994 г. Бел А. Риел Политик. Нем. Термин в дипломацията, с който се обозначава тип външната политика, основаваща се на ловко балансиране основно между военно надмощие и национални интереси. Бележка на редактора. Аугусто Хосе Рамон Пиночето Гаре. 1915-2006. Глава на военното правителство. Управлявал Чили между 1973 1990 и установил суров терор над ляво настроените. Идва на власт след военен преврат, свалил Салвадор Алиенде, първия президент-социалист в историята на страната. 1970-1973. Бележка на редактора Уилям Е. Одам Стратегическото преустройство на Европа дългът на НАТО към изтока. В труда му НАТО. Въпросът за разширяването – Институт за европейска отбрана и стратегически проучвания, 1993 г. Бел А. По този въпрос говорих през юни 1990 г. на пролетната сесия на съвета на НАТО в Търнбари, Шотландия. Бел А. Жителите на южната част на Ирак, които са мюзюлмани шиити, за разлика от управляващите страната сунити. Саддам Хюсеин потуши жестоко възстанието им през март-април 1991 г. През август 1992 година, по искане на САЩ, Великобритания и Франция територията на юг от 32-я паралел бе обявена за зона за сигурност на шиитското население и над нея бяха забранени полетите на иракски самолети. Бел, Пере, 10 ЛА, Еспосито, Ислямът и политиката, Нью Йорк, 1991 година, страница 244. Бел А. Муамар Ал Кадафи, 1942-2011, либийски военен и държавни, вожд и ръководител на революцията, заемал различни длъжности, но де-факто ръководител на Либия в периода 1969-2011. Сваля монархията през 1969 година, но налага диктаторско управление и сам бива застрелян от възстаниците по време на арабската пролет през 2011 година. Бележка на редактора: Хонг-Конг няма централна банка. Бел Пере, Лешек Хенрик Бълцерович, Р. 1947. Полски економист и политик, финансов министр и вице-премьер, 1989-1991, 1997-2000. Финансов експерт на независимия профсъюз Солидарност. А след демократичните промени предлага плана Бълцерович за бърза финансова стабилизация и ускорен економически растеж на Полша. Бележка на редактора. Тези реформи са добре описани от Джефри Сакс в Скокът на Полша към пазарна економика Лондон 1994 г. Бел А. Марек Матрашек. Полша. Политиката на реставрация. Институт за европейска отбрана и стратегически проучвания, 1994 година. Бел А. Йозеф Алой Шумпетер Англо произношение Джолзеф Шумпитър, 1883-1950. Австрийски економист и социолог от моравски происход, работил в Великобритания и САЩ. Бележка на редактора. Това проучване, което бе част от изследването Барометър на новите демокрации, Трето Римско», е публикувано в списание Business Central Europe, октомври 1994 г. страница 80. Бел А. Мид Бестимунг. Право на работниците да участват в управлението на предприятието. Бел Пере. Радиард Киплинг. Боговете от тетрадката по краснопис, 1919 г. Бел А. Стиховете преведе Б. Д. Игнаци Ян Падеревски. 1860-1941, известен полски пианист, композитор и обществен дец. През 1919-1921 година, министър-председател и министър на външните работи на Полша, Бел Пере, статъс Коол, Лат. Остановено положение на нещата. Бележка на редактора. Фин Ди Си Ицле, Фере, края на века. Бележка на редактора политически термин от началото на 50-те години, означаващ политиката на консенсуса между умерения консерватизъм на Р. А. Бътлър и умерения социализъм на Хю Бел А. Лорд Джон Мейнард Кейнс, 1883-1946, англи економист и писател, предложил решение за излизане от економическата криза през 30-те години на 20 век. Бел Пере провинциално градче в Северо-Западна Англия. Бел Пере Сукарно 1901-1970, де факто първият президент на Индонезия 1945-1967, който допринася страната да извоюва независимостта си от Холандия. Свален е от Сухарто, който официално започва да се титулува президент. 1967-1998 Бележка на редактора Става въпрос за Персийския залив Бел-Пере Малък остров в Западна Индия Бел-Пере Държавник от 18 век Министр-председател през 1766-1768 Бел-А Фридрих Аугуст фон Хаек 1899-1992 Австрийски економист и политически философ защитник на либералната демокрация и свободния пазар, обявяващ се срещу социализма и колективизма, Нобелов лауреат. Бележка на редактора. Изразът принадлежи на Харалд Уилсън по името на Селзден Парк Хотел, където кабинетът в сянка на консерваторите прие окончателния вариант на дясно ориентираната си програма за общите избори през 1970 година. Бел А. Далечна аналогия с популярния по него време мюзикъл «Човекът от Ла Манча». Сценично-музикална обработка на Дон Кихот. Бележка на редактора – Макроекономическа политика на увеличаване на търсенето с цел намаляване на безработицата. Бел Пере, представител на идеологическо течение от края на 19 век, според което капитализмът следва да се превърне в социализъм, но по плавен и постепенен начин, без форсиране и насилие а като се изчаква да озреят процесите и обществата. Бележка на редактора Валери Жискар Дестен, р. 1926, президент на Франция, 1974-1981, демократ, наследил президентското кресло от Джордж Помпидо, 1969-1974, лидер на десните голисти, приемник, е социалистът Франсуа Митеран. Бележка на редактора, депутат от управляващата партия, обикновено член на кабинета, който отговаря за законодателната инициатива на правителството в Камерата на общините и за уточняване на реда и програмата в нея. Бележка на редактора, член на кабинета, говорител на управляващата партия в Камерата на лордовете. Отговаря също като лидера в Камерата на общините за законодателната инициатива на правителството и за реда, и програмата на камерата. Бележка на редактора, член на кабинета, представляващ камерата на лордовете, най-висшето юридическо лице в Обединеното кралство, представител на личния съвет на кралицата. Бележка на редактора. Личният съвет на британския суверен е една от най-старите политически институции на Великобритания, в който участват най-важните кралски съветници и по правило включват всички бивши и настоящи министри от кабинета. Неговите заседания, обикновено на неколци на министри в присъствието на кралицата, сега са само формалност, но клетвата, полагана от новите членове на съвета, подсилва задължението да се спазва тайна при ръководенето на правителствените дела, а издаването на решенията на съвета е все още важна процедура при прокарването на закони, които не се нуждаят от одобрение на парламента. Бел А. Комисията по тронните слова и предстоящата законодателна дейност. Бел А. Комисията 1922 включва всички консерватори, членове на парламента, с изключение на онези, които заемат министерски постове. На заседанията й, както и на заседанията на нейните подкомисии, се обсъждат гледища и насоки в политиката, като парламентарните организатори и личните парламентарни секретари запознават министрите с взетите решения. Освен това, Комисията 1922 има решаващия глас при избора на представител на парламента, когато консервативната партия е на власт. Бел А. Смит Скуер, номер 32 е, разбира се, сградата, в която се намира централата на консервативната партия. А. Белгрейв Скуер е адресът на резиденцията на германския посланник в Лондон. Бел А. Маркетри, Фере, Маркуетерие, дървена мозайка, е вид декоративна инкрустация върху дървени плоскости, като самата инкрустация най-често също е от дърво, но може да включва и друг материал метал, кост, цветно стъкло. Използва се най-вече за мебели и декоративни пана. Бележка на редактора предприятия, в които имат право да работят само членове на професионалните съюзи. Бел Пере. С цел да създадем по-ясна представа за реалното отражение на правителствената политика върху жизнения стандарт, от 17 август 1979 г. обявихме нов общ индекс за данъците и цените, които изразяваха в една цифра промените в данъците и в цените на Дребно. За хората, които разчитаха предимно на онова, което изработват, и които бяха по-голямата част от населението, той бе по-добър показател на промените в семейните разходи, отколкото индексът на цените на дребно. Условията във всяко отделно предприятие щяха да определят съответния размер на заплатата. Бел А. Пъзлю е популярен школски израз, който означава мекошав или плах, или както се казва този е такъв пъзлю, че можеш да го издебнеш като бекасина. Критиците на правителствената економическа политика бяха наречени в началото на 80-те години пъзлювци – тъй като те бяха преценили, че трябва да се пазят от категорични и трудни действия. Както често става при отрицателните политически епитети, сравнени с понятието Тори, което първоначално означавало ирландски политически преселник, определението Пъзлювци бе възприето от противниците на економическата ни стратегия, които на свой ред нарекоха нейните поддръжници твърдите. Бел А. Това бяха цели серии от мерки, които бяхме наследили от предишното лейбъристско правителство и бяхме променили по най-различни начини. Те включваха програма за професионално развитие на младеща, за стимулиране на квалификацията, програми за подпомагане на съкратените, подкрепа за дребните фирми и компенсации за временна и краткосрочна заетост. Бел А. През юни 1978 г. Патрик Дженкин вече бе обявил, че ще премахнем установеното с закон задължение за усъвременяване на дългосрочните обещетения в съответствие с цените или доходите, което от двете е по-високо. За напред, това щеше ще да става съобразно цените. Бел А. Договор за найем след извършена продажба, при който собственикът продава своята собственост, но след това е найема за договорен период срещу определен найем. Бел Пере. Александър Мейкс Хейк. 1924-2010, американски офицер и дипломат, държавен секретар на САЩ, 1981-1982, в правителството на Роналд Рейган. Бележка на редактора. Франсуа Митеран, 1916-1996, френски президент, 1981-1995, социалист, наследил Валери Жискър Дестен на поста 1974-1981 и последван от Жак Ширак. Бележка на редактора. По-късно, когато войната бе спечелена, Инок Пауъл се върна на тази тема в едно парламентарно питане. Известно ли е на многоуважаемата лейди, че току-що беше получен докладът на обществен изследовател върху едно вещество, което наскоро бе подложено на анализ и че аз притежавам копия от този доклад? Той показва, че изследваното вещество има железен състав от по-висока проба, притежава изключителна устойчивост на умора и стрес и може да бъде използвано за благото на всички национални цели. Ян Гоу отпечата и сложи в рамка тези два цитата като коледен подарък за мен за 1982 година. Те все още висят на стената в моя кабинет. Бел А. Морската неприкосновена зона представляваше кръг с радиус 200 морски мили около една точка приблизително в центъра на фолклендските острови. От момента на влизането и сила всеки аржентински кораб или морско съоръжение, засечено в зоната, щеше да бъде третирано като вражеско и атакувано от британските сили. Бел-А. Куол анти Лат. Предишното положение на нещата. Бел Пере. Хавиер Перес де Куеляр де ла Гера, 1920-1991 перуански дипломат, пети генерален секретар на ООН. Негов предшественик е австрийският дипломат, а в последствие и австрийски президент Курт Валдхейм, на поста 1972-1981. Приемник е египетският дипломат Бутрус Гали на поста 1992-1996. Бележка на редактора Хосе Гилермо Абел Лопес Портилю и Пачеко. 1920-2004. Мексикански юрист, президент на Мексико. 1976-1982. Бележка на редактора. Бойчех Витулт Ярузелски. 1923-2014. Полски офицер, партиен комунистически функционер, президент на Полша 1988-1990. Сменен на поста от Лег Валенса съосновател на независимия профсъюз, солидарност и първи демократично избран президент на Полша за периода 1990-1995. Бележка на редактора Джордж Прат Шулц, Р. 1920, американски дипломат, държавен секретар на САЩ, 1982-1989, в правителството на Роналд Рейган, сменил на поста офицера Александър Хейк. Наследен от Джеймс Бейкър на поста 1989-1992. Бележка на редактора Дън Сиопин 1904-1997. Китайски политик и виш функционер на Китайската комунистическа партия никога не е заемал официални държавни постове, но де-факто е ръководител на Китай от края на 70-те до началото на 90-те години на 20 век. Бележка на редактора. Група висши партийни функционери, приближени до от Зедон в последните години от живота му, стремящи се да завземат властта след него. Свалени са от власт, обвинени в редица държавни престъпления и осъдени на доживотен затвор. Бележка на редактора Хунвей Бини, Кит, Червеногвардейци, Червена революционна младеж. Необразовани младежи, които Маут Зедон използва през 1960-те години за провеждане на така наречения от него културна революция. На практика претекст за справяне с партийните противници и авторитетни интелектуалци. Хунвейбините тероризират и насилват набелязаните народни врагове, унищожават техните домове и други културни ценности. Бележка на редактора: По време на разделението на Германия на източна, ГДР и западна, Фереге, всяка част е имала собствена столица Западната Бон, Източната Берлин. Това продължава до обединението през 1992 г., когато остава само историческия административен център Берлин. Бел Пере Юрий Владимирович Андропов 1914-1984 Съветски партиен и държавен ръководител Генерален секретар на ЦК на КПСС. 1982-1984, а с това де-факто и ръководител на държавата. Наследява поста от дългогодишния ръководител Леонид Илич Брежнев 1964-1982, а след него го поема Константин Черненко. Бележка на редактора Владимир Константинович Буковски Р. 1942, руски писател и обществен дец, един от основателите на дисидентското движение в бившия Съветски съюз, осъден на дългогодишен затвор за антисъветска пропаганда. Изгонен от страната, той се завръща в Русия едва 1990-те години и отново се включва в активна обществена дейност. Бележка на редактора Ирина Борисовна Ратушинская, 1954-2017. Руска поетеса, дисидент, Осъдена на затвор за антисъветска пропаганда. Бележка на редактора. Отказник, неофициален термин, през 70-те и 80-те години на 20 век, в СССР, е използван за съветски граждани, на които са им отказани някои права, свързани с придвижване и преселване, например на евреите да отидат в Израел, на волшките немци в Германия, на арменци, желаящи да се присъединят към тяхната диаспора както и на членове на някои религиозни групи да се съберат с техните верски общности. Бележка на редактора Янош Кадар 1912-1989. Унгарски политически деец, генерален секретар на Унгарската комунистическа партия 1956-1988, което го прави фактически ръководител на Унгария. Заменен на поста от Карой Грос. 1988-1989. Бележка на редактора. Джордж Хърбърт Уокър Буш Старши 1924-2018. Вице-президент в администрацията на Роналд Рейган, в последствие 41-и американски президент. 1989-1993. Републиканец, водил успешно война в Персийския залив срещу инвазията на Ирак, наследен от Бил Клинтън баща е на 43-я американски президент Джордж Буш младши, на поста 2001-2009. Бележка на редактора. Никита Сергеевич Хрущов, 1894-1971, първи секретар на ЦК на КПСС и фактически глава на Съветския съюз. 1953-1964, когато бива свален и сменен с Леонид Брежнев. Негов приемник, е Георгий Маленков, 1953-1955. Бележка на редактора. Константин Устинович Черненко, 1911-1985. Съветски партиен и държавен ръководител, генерален секретар на ЦК на КПСС, 1984-1985. А с това де-факто и ръководител на държавата. Наследява поста от Юрий Андропов, Негов приемник става реформаторът Михаил Горбачов. Бележка на редактора Андрей Андреевич Громико, 1909-1989 Съветски дипломат и държавен дец, външен министр на СССР, 1957-1985 Когато бива сменен от Едуард Шевърнадзе Бележка на редактора Раиса Максимовна Горбачова 1932-1999, съпруга на президента на СССР Михаил Горбачов, социолог, обществен дец. Бележка на редактора. Автокю. Още Аутокю или Телесофлор. Електронно устройство с екран за извеждане текста на реч или реплика на актьор, което да подпомогне говорещия пред публика в случай, че забрави част от думите бележка на редактора. През февруари 1993 г. бивши високопоставени съветски функционери го потвърдиха на конференция в Принстънския университет в края на студената война. Бел А. Вячеслав Михайлович, Молотов, Роден Скрябин, 1890-1986, руски революционер, съветски политически дец, народен комисар и министър на външните работи. 1939-1949, 1953-1956. Бележка на редактора Алексис Шарл Анри Клерел, граф Дютоквил, 1805-1859, френски политик и дипломат, консерватор, автор на политологическия трактат «Демокрацията в Америка» в два тома. Бележка на редактора. И все пак бях доволна, че бе направено едно малко изменение – което осигуряваше данъчни облегчения за детските заведения към съответните предприятия. Бел А. Томас Харт Бентъм 1748-1832. Английски философ и социолог. Бел Пере Едуард Амбросиевич Шевърнадзе, 1928-2014. Съветски и грузински дипломат и държавен дец. Последен външен министр на Съветския съюз. 1985-1991. Впоследствие президент на Грузия 1995-2003. Сменен от Михаил Саакашвили 2004-2013. Бележка на редактора. американо съветските преговори за съкръщаване на стратегическите оръжия започнали през първата година на администрацията на Рейган. Бел А. Ерих Ернс Паул Хонекер 1912-1994. Генерален секретар на Германската единна социалистическа партия 1971-1989 и в това си качество фактически ръководител на Германската демократична република. Бележка на редактора Ханс Дитрих Геншер, 1927-2016. Германски политик и дипломат, министр на външните работи и вице-канцлер на Федерална република Германия. 1974-1992 Бележка на редактора Егон Руди Ернст Кренц Р. 1937 Последният комунистически ръководител на Германската демократична република 1989 по време на чието управление, но без негово одобрение пада Берлинската стена. Бележка на редактора Заключителният документ от Хелзинки от 1975 година съдържаше следното задължение. Участващите страни смятат за неприкосновени всички общи граници, както и границите на всички държави в Европа, и следователно те ще се въздържат сега и в бъдеще от нарушаване на тези граници. В съгласие с това, те ще се въздържат от претенции или акт на завладяване и узурпиране на част от територията или на цялата територия, на която и да е участваща държава. Заключителният документ обаче също така предвиждаше, че границите могат да бъдат променени в съгласие с международното право по мирен път и по взаимно съгласие. Бел А. Европа на отечествата. Бел Пере. Сър Джон Рой Мейджър. Р. 1943. Британски министр-председател, консерватор, наследил на поста Маргарет Тачър в периода 1990-1997, наследен на свой ред от либерала Тони Блеар бележка на редактора. Според дефиницията в речника Statecraft, изкуството да се управлява държава и Statesmanship, държавничество, са взаимозаменяеми. Първото обаче има по-делови оттенък. Акцентът пада върху действието, а не върху риториката, върху стратегията, не само върху дипломацията. Твърде често държавничеството се оказва просто политическа дейност, която ние, политиците, одобряваме и в много случаи извършваме. Бел А. Хенри Кисинджер обаче ги притежава както личи от авторитетния му труд Дипломаси Нью Йорк Саймън Енд Шустър 1994. Във встъпителната част на изданието доктор Кисинджер разглежда държавничеството в неговото развитие от 17 век насам. Бел А. Тези аргументи са развити по-пълно в интригуващото есе на Мартън Улф Уилда националстът е Сървайв глобализейшън. Фоуран Аферс, януари-февруари 2001. Бел А. Някои могат да възразят, че атаките срещу Америка от страна на Осама Бен Ладен и неговата организация означават, че силовата функция е преминала от държавата към терористите. Но дори 11 септември 2001 година показва колко важна е ролята на държавата. Бен Ладен едва ли щеше да успее, ако не разполагаше с бази в Афганистан и с протекцията на режима на талибаните. Бел А. За пример Виш. Обществото на народите. В понататъшния подраздел Еднополюсният модел. Бел Норман Ангел. The Great Illusion. A study of the relations of military power in nations to their economics and social advantage. Лъндън. Уилям Хейнеман. 1910. p 301. Бел А. Сър Хенри Уотън. 1568-1639, поет и дипломат. Той написва тази безцеремонна фраза на празен лист от книга, докато изпълнява мисия в Ауксбург през 1604 година. Впоследствие тя става обществено достояние. Недискретността му не се харесва на неговите началници и той не получава очакваното повишение. Завършва жизнения си път като ректор на колежа Фитън. Бел А. Тази дефиниция, както и някои други, е на Хенри Кисинджер, диплома си Р. 137. Бел А. След обединението на Германия, осъществено от Бисмарк през 1870 г., германците, живеещи в Хабсбургското княжество, остават извън пределите на страната. С това канцлерът постига целта си в новата германска държава да се усеща влиянието на Прусия, а не на Австрия. Бел А. Уилям Гладстон, 1809-1898, английски държавник, четири пъти избиран за министър-председател. Използва средствата на социалната демагогия, за да привлече към либералната партия, дребната буржуазия и работническата класа. В България добива широка известност след потушаването на априлското въстание, когато средица речи и брошури се обявява в защита на българския народ. Бел, Пере, Виж глава четвърто римско. Бел, А. Афганистан, Алжир, Ангола, Азербайджан, Бирма, Бурунди, Демократична република Конго, Индонезия, Ирак, Иран, Колумбия, Косово, Мексико, Руанда, Сомалия, Судан, Турция, Уганда и Чад. International Institute for Strategic Studies, Strategic Survey 1999-2000. Бел А. Добър пример за това е великолепното изследване на Хенри Кисинджер The America Need a Foreign Policy, New York, Simon and Schuster, 2001. Там се цитират само три случая на тероризъм. Обстоятелствата се променят твърде бързо. Бел А. Осама Бен Ладен, 1957-2011. Основател и пръв ръководител на международната ислямска терористична организация Ал-Каида създадена 1988 година носеща отговорност за множество терористични актове по целия свят включително за забиването на самолети в кулите на световния търговски център и други сгради в САЩ на 11 септември 2001 година ликвидиран от американските специални части бележка на редактора за израза краят на историята виш бележката за Франсис фукуема бел а армагедон Библейската битка между доброто и злото при свършека на света. Бел. Пере, реч във Форт Уърт, Тексас, 19 октомври 2001 година. Бел А. То от Мисуис и Вемии мису Фаит, Унецертаине Айди и ди Ло Франс. Чарлз Д. Гол. из Ди Гуерре Лаппел. 1940-1942. Перис. 1954. П. 1. Бел А. Пилигрими, английски религиозни отцепници, основали колонията Плимут в щата Масачузетс през 1620 година. Впоследствие към тях се присъединяват други, които се заселват по крайбрежието на Нова Англия. Бел П. Джеймс Кю, Уилсън, Democracy for All, American Enterprise Institute, April 2000. Бел А. Джон Безземни, английски крал, наследил престола от брат си Ричард Лъвското сърце, но получил незавидното си прозвище, защото губи много от френските владения на английската корона а поради политическата си слабост е принуден от бароните да подпише харта, ограничаваща пълното му самовластие. Бележка на редактора Жак Ширак, 1932, френски президент, 1995-2007, с либерално-центриски възгледи, наследил поста от Франсуа Митеран и имащ за приемник Никола Саркози на поста 2007-2012. Бележка на редактора Лионел Жоспен, Р. 1937. Френски министр-председател, социалист, на поста 1997-2002, избран от президента Жак Ширак. Бележка на редактора. Цит от Джефри и Гедмин In the Weekly Standard, 29 марч, 1999. Бел А. Цит от Джоусъф Йофе How America Does It Foreign Affairs, Септембер-Остобер, 1997. Бел А. Нью Йорк Таймс, 15 джун 2001. Бел А. Интервю с Джон Милър за АПЦ, Нюс Апостроф Апостроф, Препечатано в Middle East Quarterly, апостроф, апостроф, декемвр 1998. Бел А. Уилям Джеферсън Бил Клинтън, Р. 1946. 42. Американски президент, 1993-2001. Демократ, победил в избори Джордж Буш старши, наследен от Джордж Буш младши. Бележка на редактора Джордж Уокър Буш, Р. 1946. 43-ти американски президент, 2001-2009, републиканец, наследил поста от Бил Клинтон и оставил властта в ръцете на Барак Обама на поста 2009-2017. Бележка на редактора Общество на народите, ОН, Световна организация, основана през 1920 година, с цел да подпомага международното сътрудничество и да поддържа мира поради своето безсилие и неефективност, официално е закрита през 1946 г. Бел Пере Самюл П. Хънтингтън, Да Clash of Civilizations and the Remarking of World Order, New York, Саймън Енд Шустър, 1996. Бел А. Франсъс Фукуяма, The End of History and the Last Man, Лъндън, Хамиш Хамълтън, 1992. Бел А. Мануел Антонио Нориега Морено, 1934-2017. Панамски военен и държавен дец, официално не е заемал никакви длъжности, но фактически управлява страната от 1983 до 1989 година, когато е свален след военна операция на САЩ в Панама. Бележка на редактора. Виж глава 4 римско. Бел А. Жан Бертран Аристит, р. 1953. Хаитянски държавен и религиозен ръководител, президент на Хаити, 1991-2004 с прекъсвания. Наследен от Рене Превал, 2006-2011. Бележка на редактора. Резолюция 1160 на Съвета за сигурност заклемяваше сръбския терор над косоварите и предупреждаваше, че тази ситуация и ответните репресивни действия от страна на армията за освобождение на Косово, АОК, представляват заплаха за международния мир и сигурност. Резолюция 1199, приета 6 месеца преди намесата на НАТО, Изразяваше тревогата на Съвета за сигурност по повод очертаващата се хуманитарна катастрофа. Бел А. Антони Чарлз Линтън Блеер. Р. 1953, британски министър председател либерал, заел поста след Джон Мейджър в периода 1997-2007, наследен от финансовия си министър Гордън Браун. Бележка на редактора Идам, Джойнт, Директ Атак Мюнишън Бел П. Р. Елиятей Колън, Уор, Ол Армс, Нашанал Review, 24 Джануери 2000. Бел А. Вашингтон Таймс, 17 ноември 1999. Бел А. Интервю по телевизия Ал Джазира през 1998 година, публикувано в Sunday Telegraph, 7 октомври 2001. Бел А. Джеймс Мадасън, Александър Хамълтън и Джон Лей Ед, Айзек Къмниц, The Federalist Papers, Лъндън, Пенгуан, 1987, Пи 339. Бел А. Тази история е описана превъзходно от Пол Джонсън в Год and the Americans, Commentary, Джанюери, 1995. Бел А. Данните са взети от Патрик Ф. Фаган и Джоусъф Лаконте, Religion Building Strong Families and Communities, Heritage Foundation, Issues 2000. Бел А. Хенри Латсуорт Лунгфелло, 1807-1882, американски поет и преводач, автор на песен на хаялата. Евангелин, стълбата на Севе, Августин, строежът на кораба и други, бележка на редактора. Хенри Лунгфелло, строежът на кораба, 1849. Превод Ирена Алексиева. Бел Пере. Опит за преврат. 19-21 август 1991. И сваляне на реформистки настроения лидер на Съветския съюз Михаил Горбачов от власт. Организиран е от група твърдолинейни привърженици на комунистическия режим от редиците на ЦК на КПСС, правителството, армията и КГБ. Опитът се проваля още на втория ден. Но дестабилизира економически колабиралата държава и допринася за нейния необратим разпад. Бележка на редактора: Тъжен е фактът, че Райса Горбачова почина на 20 септември 1999 г. след тежко боледуване. Бел А. През годините научих много от беседите си с двама чудесни изследователи на Русия и мои добри приятели професорите Робърт Конкуест и Норман Стоун. За моето по-нататъчно изложение съм използвала техните обобщения, както и публикациите на Ричард Пайпс и на покойния Тибор Самуели. Бел А. Тибор Самуели, The Russian Tradition, Лъндън, 1974, п. 12 Бел А. Ричард Пайпс, Is стил N, an Enemy? Foreign Affairs, 76, Върху 5, септембер 1997 П-68. Бел А. Астов Луи Леонор Маркис Дюкюстин, 1790-1857. Френски аристократ, монархист и писател, пътешественик, получил световна известност със своите записки «Русия» през 1839. Бележка на редактора Маркиз Дюкюстин, 1790-1857, френски писател и пътешественик, станал известен със своите «Писма от Русия» 1839. Марки и Ди Дии Цустине, «Letters from Russia», цитатът е на Замуели, «The Russian Tradition», P. 3.5 Бел А. Норман Стоун, «Europe Transformed» 1878-1919, Second Edition, Оксфорд, 1999, пи 144. Бел А. The New Class. En an analysis of the communist system. Лъндън. Темс енд Хъдсън. 1957. Бел А. Александър Александрович Зиновиев. 1920-2006. Руски философ, писател и публицист. Дисидент. Бележка на редактора. Александър Зиновиев. The reality of communism. Лъндън. 1984. P. 117. Бел А. Леонид Илич Брежнев 1906-1982. Съветски партиен и държавен ръководител, генерален секретар на ЦК на КПСС 1964-1982 което на практика го превръща в пълновластен ръководител на държавата. Заема поста след свалянето на заменилия Сталин Никита Хрущов на поста 1954-1964. Негов приемник е Юрий Андропов. Бележка на редактора. F.W. Ермат Сиин Кръша Плейн. Дръшен край с Ент American Intelligence, The National Interest номер 55, Spring 1999 p Бел А. The Economist 28 август 1999. Григорий Явлински. Ръша с фолни и капитализъм. Фоуран Афер 1998. Стиван Ханделман. Дъръшан Мафия Форун Аферс. Марц Хаприл 1994 Бел А. Телевизионно интервю 17 март 1997 година. Бел А. Стратегическите данни за бюджета на отбраната на Русия са взети от изданието Military Balance 1999 International Institute for Strategic Studies. Бел А. Владимир Владимирович Путин, Р. 1952. Президент на Руската Федерация, 2000-2008-2012. Поел поста след Борис Елцин. Бележка на редактора. Undoing Chemical Arms, International Herald Tribune, 1 Десембър 1999. Бел а, Цит от Хю Сетън Лотсън. Още един извор на полезна информация за мен и останалите, който много ми липсва, в есето му Рушънс, наш анализъм, in historical perspective, in the last empire. Е. Робърт Сонцуест, Хувари Инстатут 1986. Пи 25. Бел А. Така се нарича църквата в няколко източноевропейски страни, изповядващи християнството, т.е. тя е в общение с римокатолическата църква, но богослужението се извършва на езика на съответната страна, като са запазени собствените и църковни ритуали и религиозни закони. Бел Пере ОНЕД беше създадена от 11 бивши съветски републики на 21 декември 1991 г. Бел А. Освен това, договорът отразяваше както руските регионални интереси, така и желанието на Русия да създаде нови стратегически взаимоотношения с Китай. Бел А. Александър Иванович Лебед 1950-2002, руски военен и политически деец, губернатор на Красноярски край, загива във въздушна катастрофа. Бележка на редактора. Според проучванията на Общественото мнение, 55-60 на 100 от руснаците са подкрепили действията на правителството във втората фаза на конфликта, а 20 на 100 в първата. Бел А, например, главният економически съветник господин Ниларионов, когато вече цитирах. Бел А. Спорът между Съветския съюз, Русия и Япония за собствеността върху четирите Курилски острова, намиращи се между Пъв и Хокайдо, продължава от края на Втората световна война. Бел А. Неразривната връзка между терористичните организации и финансиращите ги държави отдавна е призната и осъдена от международната общност. Като министр-председател аз бях един от държавниците на срещата на високо равнище на Г-7 в Токио през 1986 година, които настойчиво настояваха за приемането на декларацията. Потвърждаваме, че осъждаме международния тероризъм във всичките му форми, неговите съучастници и онези, включително правителствата, които го финансират и поддържат. За тероризма няма оправдание. Курсивът е мой. Бел А. Съобщение за реч, произнесена в университета Джон Хопкинс в Нью Йорк Таймс, 22 септембър 1993. Бел А. Информация за забележки на тогавашния държавен секретар Мадлин Олбрейт, Нью Йорк Таймс, 20 джун 2000. Бел А. Афганистан при управлението на талибаните също може да бъде определен като престъпна държава, но неговото положение и значимост са толкова различни, че ще се спра на тях отделно. Бел А. Ким Чен Ир, 1942-2011, севернокорейски държавен, партиен и военен деец, глава на Корейската народно-демократична република, 1994-2011. Син и наследник на поста на Ким Ир Сен, основател и ръководител на Севернокорейската държава от 1948-1994, оставил на поста сина си Ким Чен Ун, настоящия ръководител на страната. По време на неговото управление страната преживява тежки периоди на недостиг на храна и глад, довел до множество човешки жертви. Бележка на редактора Ким Дечжун 1924-2009. Южнокорейски политик, президент на Република Корея 1998-2003, лауреат на Нобелова награда за мир. Бележка на редактора Мадлин Корбъл Олбрайт Р. 1937, американски дипломат от чешко-еврейски происход, дипломат, демократ, първата жена на длъжност държавен секретар на САЩ 1997-2001 в администрацията на президента Клинтън, постоянен представител на САЩ в ООН 1993-1997. Бележка на редактора Washington Times, 3 ноември 2000. Бел А. Има сведения, че жертвите на глада са много повече. Цитираните тук цифри са взети от Пиер Регулот, Краймс, Терър in и Краси Норд, Кория, Индаблек Булк, of П. 547-564 Бел А Реч на 50-я юбилей на университета Ким Ирсен 7 декември 1996 година Бел А Има доказателстват, че най-големият глад е преминал и че производството на храни отново се е увеличило Саут Чайна Морнинг Пост 22 май 2000 Бел А Никълзер Ерстат. Долт Норд The World End Първо Римско, Джун 2000. Бел А. от, да буквално, датски пари. Бел Пере, както британските и безспорно датските читатели, знаят, са откупът, който англосаксонците са плащали през 9 век на датчаните, за да ги склонят да не нахлуват в земите им и да не ги плячкосват. Бел А. Джейнс Дефенце, Уикли, 26 Джануери 2000. Бел А. Бен Шепард Балистик Мисъл Пролиферейшн A Flight of Fantasy or Fear Джейнс Интеладженс Ривю 1 октобър 1999 Бел А Николас Еберстад The Most Dangerous Country The National Interest Autumn 1999 Северна Корея е специалист в тези неща. Управниците там искат 10 милиарда долара компенсация от Япония, срещу която поддържат ожесточена пропагандна кампания за военновременните японски злодеяния. Бел А. Джейнс Мисълс енд едно 1 октомври 1998. Бел А. Например, чрез забрана на молитви в държавните училища. Бел А. Акбър С. Омът. Discovering Islam, Making Sense of Muslim History and Society, London, Road Ledgi, 1998. Бел. А. Уолтер Ласкър отбелязва, че се предлагат повече от 100 възможни дефиниции – The New Terrorism, Fanatacism and the Arms of Mass Destruction, London, Phoenix Press, 2001, P. 5. Споровете са насочени, например, към това дали насилието трябва да е политически мотивирано и дали трябва да е извършено от неправителствена организация. Бел А. Ah. Убийците – членове на Орден на мисулмански фанатици действали в Персия през 11 римско 13 век, чиято главна цел е била да убиват кръстоносците. Бел Пере, Раджи Фрат на Ганди, 1944-1991, индийски министр-председател, 1984-1989, син на Индира Ганди, застрелен по време на предизборна кампания. Бележка на редактора. Случаят е описан в прекрасната книга на професор Бърнард Луис The Middle East, 2000 years of history from The Rise of Christianity to the Present Day, London, Weidenfeld and Nicholson, 1995, P. 223. Бел А. Хасан, Първо Римско, 1836-1894. Султан на Марокко от рода на алоитите, управлявал в периода 1873-1894 година, наследявайки баща си султан Мохамед, IV римско, чиято политика била насочена към реформи и модернизиране на страната. Бележка на редактора Виш, The Times, 6 ноември 2000. Бел А. Сунитите и шиитите образуват двете главни крила на исляма. Шиитите са около 10% от мюсюлманите в света. Бел А. Игра на думи означава «благодарим ти», «тачър», но «танк», «танк» и «тенк», «благодаря» се произнасят еднакво също както «ио», «подводница» и у ти. Бележка на редактора Sunday Times, 12 септембър 1999 Бел А. Мохамед Ануар Садат, 1918-1981 Египетски политически и военен дец президент на страната от 1970 до убийството му от ислямисти през 1981 година. Нобелов лауреат за мир. Негов предшественик е Гамал Абдел Насър на поста 1956-1970, а е наследен от Хосни Мубарак. 1981-2011. Бележка на редактора. На 31 януари 2001 година. Абдул Басет Али Алмеграхи бе осъден на доживотен затвор. Обжалването на присъдата до този момент още не е разгледано. Бел А. Милтън Виорст, The Colonel in His Labyrinth, Foreign Affairs, Vol. 78, Марц-Хаприл 1999. Бел А. Андрю Коуч, USA Red Hinks Libya Status, Jane's Defense Weekly, 19 July 2000. Бел А. Мухамад Хатами, Р. 1943, пети президент на Исламска република Иран, 1997-2005, поел властта от Али Акбар Хашеми Рафсанджани на поста, 1989-1997, Наследен от Махмуд Ахмадинаджад, на поста 2005-2013. Бележка на редактора. Сеи хосейни Хаменей, Р. 1939. Ирански шиитски духовник, върховен водач на Иран от 1989, наследил на поста Аятолах Хумейни, трети президент на Иран с мандат 1981-1989 г., поел президентството от Мохамед Али Раджай 1981 и го предал след избори на Алира в Санджани на поста 1989-1997. Бележка на редактора Акбър С. Омът Ислом слом Тадей Ей Шорт Ту да Мъзлъм Уърлт Лъндън енд Нью Йорк Първо Римско Б. Таурис 1999 П. 47 Бел А. Рейта Кейх Прагматик Тиокраси Ей Контрадикшн Интърмс The National Interest Spring 2000. Bell A. Michael Eisenstadt, Living Quit, A Nuclear Iron. Survival, публикувана в International Institute of Strategic, Vol. 41, номер 3. Олтъм 1999. Бел А. Шимон Перес, 1923-2016. Президент на Израел, 20 милиона и 2014 Бивш министър-председател, 1995-1996. Наследил поста от Ицах Крабин, наследен от Бенямин Нетаняхо. Бележка на редактора. Бенямин Нетаняхо, Р. 1949, -1949. министр-председател на Израел, 1996-1999. 2018. Предшественик. Шимон Перес. Приемник Ехуд Барак. На поста 1999-2001. Бележка на редактора Ицхак Рабин 1922-1995. Израелски министр-председател 1974-1977-1992-1995. Лауреат на Нобелова награда, застрелен от фанатизиран екстремист. Бележка на редактора Ясер Арафат. 1929-2004. Президент на Палестинската автономия. Нейн водач от 1993. Избран с пет годишен мандат от 1996. Ръководител на Организацията за освобождение на Палестина. Нобелов лауреат за мир. Бележка на редактора. Джонатан Сакс. Fight to It The Future Лъндън Дъртон Лонгман Н. Тот. 1995. Пи 97-98. Бел А. Псалм 122. Бел А. По време на Славната революция от 1688 година Джеймс II Римско бива свален от престола. Короната е предложена на Вилхелм Орански, който управлява със съпругата си Мария Стюарт, дъщеря на Джеймс II Римско, като Уилям III Римско. Бел А. Томас Джеферсън. 1743-1826. Американски държавник, участник в американската война за независимост, един от авторите на декларацията за независимост и трети президент на САЩ. 1801-1809. Бележка на редактора Едмунд Бърк, Reflection on the Revolution in France, Select Works of Edmund Бърк. Indianapolis, Liberty Fund, 1999, p. 151. Едмунд Бърк 1729-1797, политически философ, член на парламента, 1765-1794. Бел А. Цит от непубликувана лекция на професор Глендън през юли 2000 година в Института за изследвания върху САЩ в Лондонския университет. Бел А. Джерами Рапкин, Нурънбърг, Мисри и Мембърт, Саис Ривиус 1999, p 223-239. Използвала съм този задълбочен анализ по-нататък. Бел А. Прима фация, лад. Убедителен на пръв поглед случай, който може да се представи на съда. Бел Пере. Размерът на нарушенията при предоставяне на убежище е отразен, например, в две значими статистики. Първо, след края на студената война, Тоест, след като по-голямата част от света беше освободена от комунистически гнет, броят на търсещите обежище в Великобритания се е отруил. Второ, докато 5% от искащите статут на бежанци от Алжир получават обежище във Франция, не по-малко от 80 на 100 от подобните случаи завършват успешно, ако поискат обежище в Обединеното кралство. Бел А. В задълбоченото си изследване по тези въпроси, Таклинг Тераризъм. The Human Rights Convention and the Enemy within London, Политея, 2001. Мартин Хау отбелязва, че член 57 на ЕКПЧ разрешава на държавите да обявяват резерви, с които се изключват конкретни закони от приложението на конвенцията. Това ще означава, че съответната държава се оттегля и после отново се присъединява към конвенцията. Но има основателни причини за оттегляне изобщо, както обяснявам по-долу тогава министр за Европа в Форин Офис, депутат от Лейбъристката партия от 1987 година. Бяно е популярно британско хумористично списание. Сън е най-многотиражният британски таблоид. Бел А. Френският министр-председател Лионел Жоспен публично потвърди френската обвързаност с една европейска конституция, в чието сърце ще бъде хартата. Реч в Париж, 28 май 2001 година. Бел А. Фидел Алехандро Кастро Рус 1926-2016, кубински партиен и политически дец, фактически несменяем ръководител на Куба от 1959 година. Когато сваля с революционен преврат диктатора Фулхенсио Батиста до 2011 година, когато предава властта на брат си Раул Кастро, бележка на редактора. Цифрите за Куба са взети от Паскал Фонтейн и Латан Америка. The Black Book в Communism, P. 664, Бела, Померания, историческа област, заемаща южното крайбрежие на Балтийско море, херцогство, унаследено през 17 век от пруските владетели, и така то влиза в състава на бъдещата германска държава. По настоящем западната част на померанските земи днес е част от територията на Германия, а източната – на Полша. Бележка на редактора – 14. Доклад на Комисията по отбраната към Камерата на общините. Далесънс в Косово, 23 октомври 2000. Бел А. Професор Норман Стоун напълно разобличава този и други митове в Sunday Times, 16 август 1992. Бел А. Франьо Туджман, 1922-1999. Първи президент, 19 901 999 на независима Харватия след разпада на бивша Югославия. Наследен от Златко Павлетич, бележка на редактора. Тримата са: полковник, по-късно генерал Милем Мркшич, капитан Мирослав Радич и майор Веселин Шливанчанин. Бел А. Войслав Коштуница, Р. 1944, последен президент на разпадналата си Югославия. 2000-2003, наследил на този пост предадения на военния трибунал в Хага Слободан Милошевич и министър-председател на Независима Сърбия, 2004-2008. Бележка на редактора Нуел Малкам, Бозния A Short Story, Лъндън, 1994, Пи, 251 Бел А. Норман Сигар, Джена Сайтин, Бозния The Policy of Ethnic Cleansing, Texas Am University Press, 1995. Професор Сигър и доктор Малкълм бяха сред хората, които ми осигуриха ценна информация по време на босненската криза. Бел А. Цит от The Times, 12 джануери 2001. Бел А. Цифри. Цит от Бел А. След смъртта на президента Туджман се появи информация – потвърждаваща участието на Загреб в тези събития. Възможни са и други разкрития. Бел А, това ми го казаха един харватски и един босненски генерал. И, разбира се, се оказаха прави. Бел А, моя статия в Нью Йорк Таймс, 6 огъст 1992. Бел А, данни на босненското правителство към 30 януари 2001 година. Бел А, Лекция в Икономическия факултет на Загребския университет. 16 септември 1998 година. Бел-А. Реч на вечерята на Асоциацията Международно свободно предприемачество. Лондон, 20 април 1999 г. Бел-А. Ноел Малкълм изследва тези и други митове за косово критично, но обективно в задълбоченото си проучване Косово. Ей Шорт стоури, Лондон. 1989. Бел А. Ибрахим Ругова, 1944-2006. Косовски литератор и политик от албански происход. Първи президент на Косово, 2002-2006. Бележка на редактора. И Рейсинг History. Етник Клензинг ин Косово, US State Department, Мей 1999. Бел А. Югославската конституция от 1974 година, която даваше на републиките като Словения, Хърватия и Босна правото на самоопределение, не го разпростираше върху автономните области Войводина и Косово. Така те представляваха съставна част, както от Сърбия, така и от Федерална република Югославия. Бел А. Ноел Малкъм, Косово, Only Independence Will Work, The National Interest, Уинтър 1998-1999. Бел А. Навярно трябва да се дадат и ясни гаранции за правата на човека и за защита на светите места на сърбите в предложената нова конституция. Бел А. Карл Билт. A Second Chance in the Balkans. Foreign Affairs. Януари-февруари 2001. Бел А. Задължена съм на Джефри Гедмин за това, че насочи вниманието ми към този цитат. Бел А. Жан Омер Мари Габриел Моне, 1888-1979, френски предприемач и държавен дец, един от основателите на Европейския съюз, първи председател на Европейската общност за въглища и стомана. Бележка на редактора. Жан Батист Никола Робер Шуман, 1986-1963, френски европейски политик, дипломат. Министр-председател на Франция 1948. Един от създателите на Европейския съюз, съвета на Европа и НАТО. Бележка на редактора Алчиде Де Гаспери 1881-1954. Регент на Италия след свалянето на последния крал Умберто II Римско през 1946 г. Министр-председател 1945-1953. Християн демократ, наследен от Джузепе Пела, на поста 1953-1954. Бележка на редактора Пол Анри Шарл Спак, 1899-1972, Белгийски европейски политически дец, първи председател на Европейския парламент, 1952-1954, наследен от Алчиде де Гаспери, втори генерален секретар на НАТО. 1957-1961. Пречестван на поста от британския генерал Хейстингс, Лайонел и Смей на поста 1952-1957. Изприемник холандския дипломат Дирк Стикер на поста 1961-1964. Бележка на редактора Лудвик Вилхелм Ерхарт 1897-1977. Западногермански економист и държавник, християн демократ, канцлер на Федерална република Германия, 1963-1966, предшестван от Конрад Аденауер и наследен от Курт Георг Кизингер, 19 661 969. Бележка на редактора Жан Моне, 1888-1979. Френски финансист и виш служител често смятан за основател на европейския общ пазар. Робърт Шуман 1886-1963. Като френски министр на външните работи, той предложи плана Шуман, който доведе до създаването на европейската въгледобивна и стоманодобивната общност. Алсит де Гаспери 1881-1954 италиански министр-председател от 1945 до 1954 година, Паул Хенри Спак, 1899-1972, последователно министр-председател на Белгия, министр на външните работи и виш международен служител, Конрат Аденауер, 1876-1967, първият канцлер на Западна Германия, 1949-1963. Бел А. Цит от Лука и Науди. National Institute Economic Review. April 2000. Бел А. Цит в задълбоченото изследване на корените на еврофедералистското мислене от Джон Лаукхланд. The Tainted Source. The Undemocratic Origins of the European Idea. Лондон. 1977. 19. Бел А. Буябес, Марсилска рибена чурба. Бел Пере. Английски, френски, немски, италиански, испански, кастилски, португалски, гръцки, холандски, шведски, датски, ирландски, галски и фински. Бел А. Например, едно проучване на европейци от 21 до 35 годишна възраст показва, че само един от трима смята себе си повече за европеец, отколкото за принадлежащ към нацията на своята родина. Има обаче различия между държавите. 40% от младите италианци смятат себе си преди всичко за европейци, но само 25% от младите британци дават такъв отговор. Проучване на Time Magazine, 26 марч 2001. Бел А. В допълнение към майчиния си език, 41% от европейците твърдят, че знаят английски, само 19 на 100 френски и 10 на 100 немски. Освен това, 70% от европейците смятат, че всички в Европейския съюз трябва да могат да говорят английски. Europeans and Languages, Eurobarometer Report, 54, 15 February 2001. Бел А. Йозеф Мартин Йошка Фишер, Р. 1948. Външен министр на Германия в правителството на Герхард Шрьодер. Бележка на редактора. Реч пред германския парламент, Берлин, 27 юни 2000-та. Бел А. Предложенията на канцлера Шрёдер са изложени в Responsibility for Europe, проекто документ, отпечатан от Германската социал-демократическа партия, 30 април 2001. Бел А. Реч в Париж, 28 май 2001 година. Бел А. Реч на Тони Блеер пред Полската стокова борса, Варшава, 6 октомври 2000. Бел А. Дейли Telegraph, 3 април 2001. Бел А. Резултати от допитването, проведено от института Винкерт, изписание. Штерн, отразено в The Times, 23 септември 1999. Бел А. The Times, 27 април 1993. Бел Дейли Daily Telegraph, 17 март 2000. Бел А последното спречкване между еврокрацията и демокрацията бе в Ирландия, където мнозинството отхвърли с референдум договора от Ница, а европейският комисар по разширяването Гюнтер Ферхойген направи следния коментар. Такъв референдум в една страна не може да блокира най-големия и най-важен проект за политическото и економическото бъдеще на Обединена Европа. The Times, 9 джун 2001. Бел А. Тримата бяха. Марти Ахтисари – бивш президент на Финландия Йохен Фролайн, директор на института Макс Планк в Хайделберг и Марселино Ореха, бивш испански министр на външните работи. Бел А. The Times, 19 февруари 2000. Бел А. Силвио Берлускони, Р. 1936, италиански предприемач и политик, четири пъти министър-председател на Италия в периода от 1994 до 2011 година, сменен за последно от Марио Монти, на поста 2011-2013. Бележка на редактора. В действителност, Европейският съюз не посмя напълно да направи това в случая с Австрия. Знаейки, че не съществува такова нарушение, Съюзът използва механизма на двустранните санкции от отделни страни членки, за да постигне същата цел. Типична европейска недомислица. Бел А. Европейската комисия се опита опортунистично да наложи бързо приемане на тези предложения след събитията от 11 септември. Но както отбелязва Мартин Хао, предложенията за общоевропейски постановления за арест едва ли ще помогнат много в борбата срещу тероризма, но със сигурност ще подкопаят и без това недостатъчните гаранции по същество на Европейската конвенция за екстрадицията. Таклинг тероризъм p 20. Бел А член 29 и член 31 от Договора за Европейския съюз, поправени и преномерирани в Договора от Амстердам. Бел А. Предложение за наредба на съвета, създаваща обща рамка за дейности на европейската общност, които да улеснят създаването на европейско съдебно пространство за граждански дела, представено от Европейската комисия на 5 юни 2001 година. Бел А в документа на Социал-демократическата партия «Отговорност за Европа». 30 април 2000-та канцлерът Шрёдер предлага Европол да се развие в Оперативна европейска полицейска сила, която да има изпълнителна власт. Фреч, произнесена в Париж на 28 май 2001 година. Л. Жоспено добри този подход. БЕЛА А. За анализ на конкретното значение на еврото за Великобритания виж глава 10 римско. Графикът за въвеждане на еврото в 12-те участващи страни – Белгия, Германия, Гърция, Испания, Франция, Ирландия, Италия, Люксембург, Холандия, Австрия, Португалия, Финландия – е както следва. Европейската Централна банка беше създадена в края на 1998 година. При равнителните курсове между еврото и националните валути, които единствено вървяха – бяха определени на 1 януари 1999 година, като банката определи еднакъв лихвен процент между 1 януари 2002 и 30 юни 2002 година се използваха както еврото, така и националните валути. До 30 юни 2002 година националните валути бяха извадени от обращение. Бел А. Цит в The Times, 6 ноември 1997. Бел А. Герхард Фриц, Курт Шрёдер, Р. 1944, германски канцлер, социал-демократ, заел поста след Хелмут Кол в периода 1998-2005, наследен от християн-демократката Ангела Меркел. На поста 2005-2021, която отвори границите на Германия за бедстващите мигранти от Азия и Африка. Бележка на редактора. Реч пред Централната банка на Федерална република Германия, Франкфурт, 30 август 1999 г. Цитв. Financial Times, 31 август 1999 година. Бел А. Реч пред Европейския парламент, 12 януари 1999 година, Цит в Дейли Телеграф, 13 януари 1999. Бел А. Доминик Гастон Андре Строс Кан, Р. 1949, френски политик, бивш министр на финансите на Франция в правителството на Лионел Жоспен, бивш изпълнителен директор на Международния валутен фонд 2007-2011. Бележка на редактора. Интервю в The Times, 1 Джанюери 1999. Бел А. Филипе Гонзалес Маркес, Р. 1942. Испански министр, председател 1982-1996, социалист, предшестван от Леополдо Кълво. Солето на поста 1981-1982 и наследен от Хосе Мария Аснар 1996-2004 от Народната партия. Бележка на редактора. Статия във Франкфуртер Алгемейна Зитунг. 27 май 1998. Бел А. Реч в Париж 27 май 2001 година. Бел А. Член 104 Б. Бел А. Обща декларация, прията на Британско-Френската среща на високо равнище в Сен Мало, Франция, 3-4 декември 1998 година. Бел А. На пресконференцията, дадена от президента Джордж У. Буш и министър-председателя Тони Блеер в Кемп Дейвид на 23 февруари 2001 година. Президентът Буш каза, господин Блеер ме увери, че европейската отбрана няма по никакъв начин да подкопае НАТО. Увери ме също, че ще има общо командване, че планирането ще се извършва в НАТО и че ако всички членки на НАТО не искат да предприемат някоя мисия, това ще послужи като катализатор отбранителните сили да я предприемат сами, Бел А. Дейли Телеграф, 28 марч, 2001 Бел А. Дейли Телеграф, 28 марч, 2001 Бел А. Съндей Таймс, 4 марч, 2001 Дейли Телеграф, 12 април 2001 Бел А. Хелмут Кол беше в първите редици на тези, които призоваваха за Съединени Европейски щати. Например, до края на този век, Криъгълният камък на Съединените европейски щати ще бъде положен. Реч в Харвардския университет, публикувана в Бостън Глоб, 8 джун 1990. Бел А. На конференцията на консервативната партия през 1990 година, бившият министр на външните работи Сър Джофри, сега лорд, Хол заяви пред група делегати. Следващият европейски влак се готви да потегли във все още неопределена крайна гара – но посоката е сигурна към някакъв вид Европейски валутен съюз. Ще бъде ли този път Великобритания в кабината на машиниста или ще е в последния вагон? Тъхи, Таймс, 12 октомври 1990. През 1992 г., след като Дания отхвърли договора от Маастрихт, канцлерът Хелмут Кол заяви на своите министри: Трябва да се направи всичко възможно, за да не спре европейският влак. Дейли Телеграф, 5 джун 1992. Бел А. Щастлива съм, че новият лидер на консервативната партия, Иън Дънкан Смит, патриот до мозъка на костите, мисли по същия начин. Бел А. За щастие, един такъв гений като Ноел Малкъм в Сенце Он Совранти, Сентър Фоур, Поласи и 1991, опроверга погрешните и изложи правилните аргументи. Бел А. Напомням, че министър-председателят и колегите му често предупреждават за възможността да се върнем към годините на економически подем и опадък от времето на турите. Макар тогава да имаше много повече подем, отколкото опадък, но това е друга тема. Бел А. Тук се има предвид Пактът за стабилност на държавите членки на Европейския валутен съюз. Бел Пере. Тони Блер има за цел да затрие Великобритания, Дейли и Телеграф – 1 джун 2001. Бел А. Интервю с Даниел Ханан. Да, можете да напуснете. Спектейтър. 27 май 2000. Бел А. The Times 26 април 1997. Бел А. Унстат. Уърлд. Инвестмент Порт, 2000. Швеция, която е също извън еврозоната, е втора по получени инвестиции извън Европейския съюз. Бел какво ще струва еврото на британския бизнес? Доклад на Комисията за търговия и индустрия при Камерата на общините, 7 ноември 2000 година. Цифрите са взети от изследване на KPMG Consulting и Цхантри Велац от DFK. БЕЛА. Анкета на Международната компания за изследване на пазара и общественото мнение за в. Сън от май 2001 година показва, например, че 70% от запитаните са против европейската единна валута а само 24 на 100 е подкрепят. Анкета на ICM за Guardian от същия месец показва, че 67% ще гласуват с не, ако има референдум по въпроса. Бел А. Това мнение се основава на изказване на тогавашния министр на външните работи, Робин Кук. На въпрос, какво мисли за враждебното отношение към замяната на лирата с евро, изразено с резултатите от социологическите проучвания, той отговаря. Доволен съм, че след като мнозинството е против присъединяването ни към еврото, социологическите агенции сочат и друго, а именно, че пък две трети от запитаните смятат присъединяването ни към еврото за неизбежно The Times, 7 джулай 2000. Бел А. Според анкетата на ICM от януари 2001 година, поръчена от програма Днес на BBC, 53 на 100 от запитаните отговарят, че Великобритания трябва да остане в Европейския съюз, 30% смятат, че трябва да напуснем и 16% отговарят с «не знам». А анкета на Международната компания за изследване на пазара и общественото мнение, поръчена от в сън и извършена през април май 2001 г. задава въпроса «Ако днес имаше референдум дали Великобритания трябва да остане в Европейския съюз, или да излезе от него? Как бихте гласували? 48% искат да останем, 43 искат да излезем и 9 нямат мнение. Бел А. Национално статистическо бюро и европейски финанси. Декларация за бюджета на Европейския съюз за 2000 година и за мерки против измамите и финансовите злоупотреби. Цифрите са според постоянните цени за 1998 година. Бел А. Норман Ламонт, Совърън Бритън.

Йот Рисърч Пейпер, Новембър 2000, Пи. 6. Бел А. Този въпрос и други, свързани с него, са компетентно обсъдени от Мартън Улф, Тинкинг Дън Тинкабъл, Фанашъл Тимс, 18 джун 1996. Имперските предпочитания представляваха система от преференциални мита, приети от Великобритания и нейните колонии между 1932 година и края на Британската империя през 60-те години. Бел А. Найджел Пейн и Гари Янг, Континент Катов, The Micro Impact of British Withdrawal from the EU, National Institute of Economics and Social Research, February 2000. Бел А. Кит Вас, интервю в Daily Telegraph, 19 February 2000. Бел А. Благодарна съм на доктор Брайан Хиндли, че ми даде възможност да погледна черновата на допълненията към неговото и на Мартин Хоу издание Better Off Out. The Benefits of Costs of EU Membership yeah, 1996. Доктор Хиндли изтъква, че прогнозите за евентуално намаление на инвестициите в Великобритания са силно преувеличени и че според доклад на Комисията за международна търговия на САЩ, то ще бъде незначително. Бел А. Минфурт, Британ Енд уръб Дъбланъце Шиит, Пи 33. Бел А. Адхок, Лад. за дадения случай. Бележка на редактора. Реч пред Световен форум. Хага, 15 май 1992 година. с Спиичъс, номер 51. Бел А. Търговска статистика на Обединеното кралство за 1998 година, Национално статистическо управление. БЕЛА. Съвсем не искам да кажа, че официалните споразумения непременно ще гарантират свободна търговия с Европа. Европейските немитнически бариери, като антидъмпинговото облагане или заплахата от такова облагане, с които се защитава, например, производството на компютри и на други трайни стоки, ще ни пречат. Но идеална свободна търговия няма, както изобщо няма идеални неща. Благодарна съм на Патрик, Минфърт че ми напомни тази житейска истина. Бел А. В процеса Фактор Тейм от февруари 2001 година, Европейският съд уважи иск срещу Великобритания за 55 милиона лири стерлинги в полза на испански риболовци с мотива, че според закона за търговското мореплаване от 1988 британското правителство е дискриминирало чуждестранен партньор. Искът беше заведен срещу Великобритания от консорциум на испански риболовни фирми, начало на който стоеше фактор Tame OOD, с твърдението, че не им е било позволено да регистрират корабите си за риболов в британски води. Бел А. Джеймсън Енд Минфорд, Британ Енд Юръп, П. 7374. Бел А. Евроконтинентът и нафта. Поглед през Атлантика. Реч, произнесена от сенатор Фил Грам пред Центъра за политически проучвания, 4 юли 2000 година. Бел А. Кит Марсден, Towards A Treaty of Commerce, Euroland and NAFTA Compared Center for Policy Studies, July 2000, P. 19, Бел А. Джон Си. Хулсман, Дуар Търндрих Цидъп A New Training, Agenda for the Age of Globalization, with commentaries by Patrick Minford, Martin Howe, David Davis and бил Джеймсън, Институт в Економика Ферс, 2001. Бел А. Това свободно движение винаги е било проблематично, за да не се допуска свободно минаване на границите от терористи и други престъпни елементи, да се ограничи незаконната имиграция и търсенето на политическо убежище. По тази линия нафта може би предлага по-добро решение от Европейската економическа зона. Бел А подробности и приложението на това споразумение са анализирани от Роналд Стевард Брувън Инда Мексицуел Фри, Трейт Агримент, Глобал Бритън Брифинг, Ноут 8, 2 Джун 2000. Благодарна съм на господин Стюарт Браун за неговото изчерпателно обяснение на отношенията между Мексико и Европейския съюз в рамките на споразумението за свободна търговия. Бел А. Благодарна съм на Мартин Хол за съветите му. Бел А терминът капитализъм е бил, както изглежда, измислен и популяризиран от основоположника на утопичния социализъм Сен Симон и от Маркс. Но това е една от малкото думи, които десницата е заимствала от левицата. Бел А. Адам Смит, The Wealth of Nations, Лондон, Everyman's Library, 1991, P12. Бел А. Смит, The Wealth of Nations, P13. Бел А. Адам Смит, Датирия в Moral Sentiments, Ню Йорк, Prometheus Books, 2000, p 27. Благодарна съм на професор Уилям Летуин, който преди няколко години с кратка справка любезно ми разясни сложните възгледи на Смит. Бел А. Теорията за обществения избор идва от идеите на Джеймс Бюканан и на Вирджинската школа. Тази теория прилага методите на економическия анализ и върху политическия процес, виждайки го като резултат от индивидуалния избор на гласоподавателя, на политика и чиновника, които си взаимодействат на политическия пазар. Бел А. Ф. А. Хайек. The Constitution of Liberty, London. Роутледге Пол, 1960. П. 159-161. А. Ф. Hayek, was socialism a mistake, in the fatal conceit, the errors of socialism, the collected works of Friedrich August Hayek. Vol. 1. Ed. W. W. Бъртлей Трето Римско, 1990, Пи 6. Бел А. Нямам предвид онова, с което традиционно се занимават историци и политици развитието на банковото дело, натрупването на капитала, ограничените отговорности и пере, колкото и важни да са тези неща. Говоря за основата под тях, от която зависи дали капитализмът ще пусне корени или не. Бел А. Хърнондо Ди Солто, The Mystery of Capital. Why Capitalism Triumphs in the West and Fails Everywhere Else, London, Bantam Press, 2000, P. 5. Бел А. Роджер Струнтон е дикшенерия в Политъкъл Толт, Лъндън. Макмилан, 1996, пи 489. Бел А. Тези цифри са взети от доклад на професор Фредериц Шнайдер, публикуван от Center for The New Europe, Liberty Briefing, Първо Римско, 2001. Бел А. Цитатът е от Кристофър Сърф и Виктор Наваси, The Expert Speak, The Definitive Compendium of Authoritative Misinformation, New York, Villard, 1984, Пи, 225. Бел А. Дейвид Ландес, The Wealth and Poverty of Nations. Why some are so rich and some so poor, London. Абакъс, 2000, Пи, 55. Бел А. На тази тема е статията на Джеймс, Първо римско. Уотсън в чайна с Биг Мак Атак, Фоурън Аферс, Майоне 2000. Бел А. Джон Стюарт Мил, Ед. Гъртруд Хаммел Фарб, Он Либърти, Лъндън, Пенгуан, 1985. П. 138. Бел А. Артер Лафър, роден 1940 година. Известен американски економист и много влиятелен съветник на Рейгановото правителство чрез своята така наречения крива на лафър, той доказа, че има една оптимална граница на митническо облагане, при която приходът е максимален. С други думи, намаляването на митата може не само да помогне на економиката, но и да напълни правителствената хазна. Бел А. Това всъщност е и заглавието на класическия му труд, публикуван през 1948 година. Бел А. Масираното увеличение на обществените разходи от 27% от брутния вътрешен продукт през 1960 на 47% през 1996 г. доведе до влушаване на японските економически показатели. Няма доказателства, че неотдавнашните големи увеличения са допринесли за това. Такова е заключението на Дейвид Б. Смит. Бел А. Дейвид Б. Смит, публик Ракс орйва Тричас. High Public Spending Makes a Poor Politeia, 2001, P. 1718. Bell A. Giving USA 2001. The Annual Report on Philanthropy for the Year 2000, American Association of Fundraising, Council Trust for Philanthropy, Indianapolis. Bell A. Interview Fullman's Own, 31 октомври 1987. Бел А. Търт Уей Фейсто, Проспект. Марч 2001. Бел А. Руан Стелзер, Търт Уэй Орутурн. The Уикли и Стендърт. 9 октомври 2000. Бел А. Джеймс Гордън Браун, Р. 1951. Британски министър председател Либерал заел поста след Тони Блеер в периода 2007-2010, а преди това финансов министр в правителството на Тони Блеер. Наследен е от Джеймс Камерън, който провежда референдума за излизане на Великобритания от ЕС. Бележка на редактора. Банк в Ингланд. Централната банка на Великобритания. Бел Пере. За тях може повече да се научи от полезната брошура на Николас Бойс Смит, No Third Way. Interfering Government and Its Cost to Business Politeia 2001. Бел А. От увеличенията на митата, най-сериозното и най-прикритото се съдържаше в първия бюджет на Гордън Браун, когато променяйки системата на прогресивното корпоративно облагане, той сложи край на възможностите да се търсят кредитите, отпуснати от пенсионния фонд, за да се посрещне дивидендния данък. Това означаваше, че от спестяванията за пенсия ще бъдат събрани по 6 милиарда лири стерлинги годишно, т.е. наличните суми за изплащане на пенсиите се намалиха. Бел-А. Уороруик ликфод Лабурс ритърн return to tax spent. The Economic Record of Labour Government политея 2000. Бел-А. Inland Тревану Statistics 2000. to 2001. Тейбъл 1, 2. Не са Финланд, Реван от Таксас. Числата са в брой. Те бяха направени публично достояние от Йянцовиев Дейли и Телеграф, 23 май 2001. Бел-А. Кит Марсден, Миракъл Орма Лабурс, Economic Record in Perspective, Center for Policy Studies 2001. Бел-А. Истината разбира се, е, че Джеферсън е имал доста ограничен поглед върху нещата. Той, например, никак не се е притеснявал, че притежава роби, нито от факта, че е смятал за нормално само мъжете да имат избирателни права. Бел А. Тези аргументи са ясно и смело изложени от Уорд Конърли Чернокош, лидер на движението за граждански права, ръководил успешно кампанията в полза на предложение 209, закона, с който беше отменена расистската система в щата Калифорния през 1996 година. Бел А. Хайецк, Our Poisoned Language, The Fatal Conceit, P. 14. Бел А. Това е и темата на една чудесна книга на Кит Джоусъф Джонатан Сумптион и Куолати, Лъндън. Джон Мари, 1979. На 125 авторите пишат. Няма по-голяма тирания от тази да откажеш на човека да разкрие собствените си таланти. Бел А. Компетентна и съкрушителна критика на економиката на развитието в страните от третия свят се съдържа в труда на професор Депак Лот да поветри в Development Economics, Институт of Economic Affairs Halbart Paperback, номер 16 1997, публикуван за пръв път през 1983 година. Бел А. Север-Юг. Програма за оцеляване. Доклад на независима комисия по проблемите на международното развитие 1980. Председател на комисията беше покойният Вили Бранд, лидер на Германската социал-демократическа партия между 1964 и 1987 година, както и канцлер на Западна Германия между 1969 и 1974 година. Бел А. Сър Томас Грешам. 1519-1579 Търговец и финансист от времето на кралица Елизабет I Римско Бел А The Millennium Year and the Reform Process A Contribution from The Communism to Global Governance Бел А Питочкати Бауър Western Guild and Third World Poverty Equality The Third World and Economic Dilution London Вейденфелд ент Ницелсон, 1981, Р-70, Бел А. Това изказване бе направено по време на посещението на Ниерере в Великобритания през 1975 година. Цит от Уилем Ел. Сули, The Brand Commission. Дилудинг, The World. Heritage Foundation, Бац Грундер, номер 182, 30 April 1982. Бел А. Маймунит, 1135-1204, еврейски философ, известен като Втория Мойсей, главен равин на Кайро и лекар на Саладин, владетел на Египет и Сирия. Автор на Мис Хнепторас и Търтиин Артекълс of Фейт. Бел А. Цифрите са отпечатани в The Economist, 11 септембър 1999. Бел А. Робърт Уейт. Global и Николати Winners and Losers, The Economist, 28 април 2001. Бел А. Робърт Габриел Мугабе, Р. 1924. Зимбабвийски политик и дългогодишен президент, 1987-2017. Отстранен от власт с военен преврат. Бележка на редактора. Сър Алън Уолтърс. Do we need the inf and the world bank? Institute Институт Economic Affairs, 1994. Бел А. The World Bank and Economic Growth, 50 Years of Failure, Heritage Foundation, Batsgrunder, 16 май 1996. Бел А. Брайан Т. Джонсон, Debunking Claims That Foreign Aid Serves US Economic Interest Abroad, Heritage Foundation, FI, 21 July 1997. Bell A. Froning and How the United States and the European Union can improve the cooperation in trade, Heritage Foundation, 7 марч 2001. Bell A. По този въпрос има планини от техническа литература. За наше удовлетворение проблемът е щателно анализиран и широко обсъждан в Съединените щати но не и в по-голямата част от Европа, където тенденциите към консенсус и по тази линия са прекалено ярко изразени. По-надолу съм се ползвала. Кенет Грин, A Plain English Guide to Climate Change. Explaining the Science of Climate Change. Reason Public Policy Institute, August 2000. Джери Тейлор, Global Warming. The Anatomy of a Debate, Cato Speeches, Presentation Before the Johns Hopkins University Applied Physics Laboratory, 16 January 1998. Richard Tess. Linsen Global Warming. The Origin and Nature of the Oled Get Scientific Consensus, Kato Review of Business and Government, Spring 1992. Brett D. Schaefer U. S. Foreign Policy and the Environment, Heritage Foundation, 2000. Fred Singer, Climate Policy, From Rio to Kyoto. A Political Issue for 2000 and Beyond, Center for the New Europe, October 2000. Arthur B. Robinson and Noah Robinson, Some Like It Hot, The American Spectator, April 2000. Julian Morris at Climate Change, Challenging the Conventional Wisdom, Year, December 1997. Бел А. Цит от Майкъл Леден, The Collapse of Clinton Foreign Policy, The American Spectator, July 1998. Бел А. Al Gore, Earth in the Balance, Forging a New Common Purpose, London, Earth Sun, 1992. П. 163. 220. Бел А. Foreign Policy and National Interest, реч пред Royal Institute of National Affairs, Лондон 28 джануери 2000. Бел А. или Кнут. Датски крал на Англия, 1017-1035. Известен с това, че демонстрирал пред дворцовите си ласкатели. Как Господ не му е дал власт да спре морския прилив. Бел, П. Процесът е описан подробно от професор Ричард С. Линцен в Global Morning, K2 Review 1992 година. Бел А. Реч пред Лондонското кралско общество, 22 март 1990 година. Бел А. Daily Telegraph, 30 март 2001. Бел А. Гардиан 30 марч 2001. Бел А. Американско проучване показа, че съгласието с протокола би струвало на САЩ намаление в брутния вътрешен продукт от 2 до 4% годишно. Тоест годишна загуба от 100 до 400 милиарда долара. Марго Торнинг. AUS Perspective on the Economic Impact of Climate Change Policy, American Council for Capital Formation Center for Policy Research, Special Report, December 2000 P. 2. Бел А. Ел Ниньо, Детето Христос, са нарекли широкомащабното разстройство на климата в екваториалния район на Пасифика. Бел А. Вижте речта на господин Блеер пред конференцията по околната среда, организирана от СБИ, Green Alliance, 22 ноември 2000-та. Бел А. The Times, 22 ноември 2000 Бел-А. Последните открития в тази област са обобщени от Кенетх, Грин и Фейплейн, English Guide to Climate Change. Бел-А. През юли 2001 година междуправителственият форум по промените в климата публикува своя трети доклад. Приложеното към него резюме всява още по-голяма паника от проучването през 1995 г. с предупреждението, че през 21 век температурата на планетата може да се повиши с 1,4 до 5,8 градуса. Спорният документ бе окачествен като заблуждаващ от учени, участвали в изработването на доклада на Междуправителствения форум по промените в климата от 2001 година. Както и от общопризнатия експерт по промените в климата Ричард Линдзън, професор по метеорология в Масачусетския технологичен институт. Вижда Трута Баут, Global Warming в Мюзуик, 23 July 2001. Бел А. Green, Plain, English Guide to Climate Change. Преобладаваща част от въглеродния двуокис в атмосферата идва от природни източници. Бел А. За данни от доклада по глобалното застудяване през 70-те виш. The Cooling World, Newsweek, 28 епрел 1975. Бел А. В предговора разгледах някои реални и измислени последици от глобализацията върху властта в суверенни държави. Тенденциите към глобализация на правосъдието са разгледани в глава 4 Римско. Бел А. Да си привързан към малката общност, към малкия взвод, към който се числим в обществото, е първият принцип или ядката на публичната ни принадлежност. Това е първото звено от серията чрез която се приближаваме към патриотизма и любовта към човешкия род, Бърк, Reflections, P. 136. Бел А. Лудити. Участници в първите стихийни бунтове срещу въвеждането на машините по време на индустриалната революция в Великобритания. Наричат се така по името на техния предводител Нет Луд, който пръв разрушава своя стан, смятайки, че машините са причина за безработицата. Бел, Пере, като коментира това развитие, Мартин Улф основателно отбелязва, под претекст, че помагат на бедните, индустриалните страни се стремят да подкопаят тяхната конкурентоспособност или да наложат протекционизъм срещу стоките на експорта им. Old Wine in New Bottles, EA Economic Affairs, марч 1997 Bell A. World Bank Atlas, 2001 цифрите са за 1999 година. Брутният вътрешен продукт е изчислен на базата на покупателната способност. Бел А. Цифрите са на Данил Ти. Грис Олд, втори порт, карт, първо римско. Америка с економик, стейк ин оупен трейд. Кейто Институт Център Фор Трейд поласи и 3 Април 2000 Бел А. Еран Лукас, втори порт, карт, трето римско. Globalization and Developing Countries, Cato Institute Center for Trade Policy Studies 29 джун 2000. Бел А. Джоузеф Шумпитър, 1883-1950, американски економист и социолог от моравски происход. Бел А. Джордж Сорос, Avoiding a Breakdown, Financial Times, 13 декември 1997. Бел А. Реч пред Council for Foreign Relations, Нью Йорк, 1 септември 1999 година. Бел А. Алън Алан Х. Мелцер, Wats Ronquit Dimf, What Would Be Better, The Independent Review, Олтъм 1999. Бел А. Хуни Димф, Wall Street Journal, 3 февруари 1998. Бел А. Такива са заключенията на Консултативната комисия по международните финансови институции, председателства на Оталан 10 Римско. Мелцър. И обобщени от Алан 10 Римско. Мелцър и Джефри Д. Сакс Фриформинг Да Инф Енд, Д. Банк, Американ Ентерпрайз Институт, Он Дейшус, 2000. Бел А. Сър Алън Уолтерс, Let's Put, Аут, Out, в Грас, Спектейтър, 18 септембър 1999. Бел А. А. Смит, The World of Nations, P. 436. Бел А. От Анго, Медол, Ливада. Тоест Ливадата Ранимит. Бел Пере. Не омаловажавам по никакъв начин Магна Харта. Напротив, възхвалявам я както отбелязва историкът Холт. Част от стойността на Магна Харта е това, че мъжете, които са я създали през 1215 година, дори не са подозирали историческото значение. J.C. Холт, Магна Царта, Кеймбридж Юна Върсати и Прес, 1992, Пи 9, Бел А. Маргарит Татсхер да Даунинг Стрит Ирс, 1993, Дапат Ту Пауър, Power 1995. Statecraft 2002.